Органът се движеше между краката ми. Е, нещо работи, помислих си аз. Но колко любопитно местно беше това усещане, това втвърдяване и подуване, и странният начин, по който то поглъщаше всичките ми мисли. Нуждата от кръв никога не е била локална. Взирах се с празен поглед пред себе си. Не погледнах надолу, когато на мястото ми беше поставена чиния с италиански спагети и месен сос. Горещият аромат се издигаше в ноздрите ми, топящо се сирене, изгоряло месо и мазнина. Слез надолу, казвах на органа. Сега още не е време за това. Накрая сведох поглед към чинията. Гладът се стовари в мен, сякаш някой държеше червата ми в двете си ръце и ги изстискваше. Дали си спомнях такова чувство? Бог знае, че съм бил достатъчно гладен в земния си живот. Гладът беше като самия живот. Но споменът изглеждаше толкова далечен, толкова маловажен. Бавно вдигнах вилицата, която никога не бях използвал в онези времена, защото в нашия суров свят нямахме само лъжици и ножове, пъхнах забита и под кашата от мокри спагети и вдигнах купчина от тях към устата си. Знаех, че е твърде горещо, преди да докосне езика ми, но не спрях достатъчно бързо. Силно се изгорих и изпуснах вилицата. Това е обикновена глупост, помислих си аз, и това беше може би 15-та ми постъпка на обикновена глупост. Какво трябва да направя, за да подхождам към нещата с повече интелигентност, търпение и спокойствие? Седнах на неудобната табуретка, доколкото човек може да направи това, без да падне на пода, и се опитах да помисля. Опитвах се да управлявам това ново тяло, което беше изпълнено с необичайна слабост и усещания, например, болезнено студени крака, мокри крака в течението, което течеше по пода, и правех разбираеми, но глупави грешки. Трябваше да си взема галошите. Трябваше да намеря телефон, преди да дойда тук, и да се обадя на агента си в Париж. А не да разсъждавам, държейки се упорито, сякаш съм вампир, когато не съм. Нищо от температурата на тази пареща храна нямаше да ме изгори в кожата ми на вампир, очевидно. Но аз не бях в кожата си на вампир. Ето защо трябваше да взема галоши. Помисли. Но колко далеч беше това преживяване от това, което бях очаквал. О, богове! Ето че говорех за мислене, когато си мислех, че ще се наслаждавам. Ах, мислех си, че ще се потопя в усещания, в спомени, в открития, а сега всичко, което можех да правя, беше да мисля как да се сдържа. Истината беше, че си представях удоволствие, различни удоволствия, ядене, пиене, жена в леглото ми, после мъж. Но нищо от това, което бях изпитал досега, не беше дори смътно приятно. Е, аз бях виновен за това срамно положение и можех да го променя. Сега избърсах устата си с салфетката, грубо парче изкуствено влакно, не по-попиващо от парче маслена кърпа, а после вдигнах чашата с вино и я изпразних още веднъж. Вълна от гадене премина през мен. Гърлото ми се стегна, а после дори се почувствах замаян. Боже мой, 3 чаши и се напих. Отново вдигнах вилицата. Лепкавата слуз вече беше по-хладна и аз запратих купчина от нея в устата си. Отново почти се задавих. Гърлото ми конвулсивно се затвори, сякаш за да попречи на тази маса от кал да ме задуши. Трябваше да спра, да дишам бавно през ноздрите си, да си кажа, че това не е отрова, че не съм вампир, и после да сдъвча внимателно кашата, за да не си прехапя езика. Но преди това бях прехапал езика си и сега това парче възпалена кожа започна да ме боли. Болката изпълни устата ми и беше много по-осезаема от храната. Въпреки това продължих да дъвча спагетите и започнах да размишлявам върху безвкусицата им, киселината, солеността и изобщо ужасната им консистенция, а после ги преглътнах, като отново усетих болезнено стягане, а после и твърд възел долу в гърдите. Сега, ако Луи преминаваше през това, ако ти беше старото си самодоволно вампирско аз, седящо отсреща и наблюдаващо го, щеше да го осъдиш за всичко, което прави и мисли, щеше да се отвратиш от него заради плахостта му и пропиляването на този опит, заради неспособността му да възприеме. Отново вдигнах вилицата. Сдъвках още една хапка и я преглътнах. Е, имаше някакъв вкус. Просто не беше острият вкусен вкус на кръвта. Беше много по-укротен, и по-зърнест, и по-лепкав. Добре, още една хапка. Може да ти хареса това. И освен това, може би това просто не е много добра храна. Още една хапка. Ей, забави темпото, каза хубавата жена. Беше се облегнала на мен, но не можех да усетя сочната и мекота през палтото.
Обърнах се и отново погледнах в очите й, като се възхитих на дългите извити черни мигли и на това колко сладка изглеждаше устата й, когато се усмихваше. Бориш се с храната. Знам. Много съм гладен, казах аз. Слушай, знам, че това звучи ужасно неблагодарно. Но имаш ли нещо, което да не е голяма съсирена маса като тази? Знаеш ли, нещо по-твърдо, може би месо. Тя се засмя. Ти си най-странният човек, каза тя. Наистина откъде си? От Франция, от провинцията, казах аз. Добре, ще ти донеса нещо друго. Щом тя си тръгна, изпих още една чаша вино. Определено ми се виеше свят, но също така усещах топлина, която ми беше приятна. Освен това ми се прииска да се засмея внезапно и знаех, че поне отчасти съм опиянен. Реших да проуча останалите хора в стаята. Беше толкова странно да не мога да долавям ароматите им, толкова странно да не мога да чувам мислите им. Дори не можех да чуя гласовете им, а само много шум и шумолене. И беше толкова странно да ми е едновременно студено и горещо тук, главата ми да плува в прегрятия въздух, а краката ми да мръзнат в течението, което се движеше по пода. Младата жена постави пред мен чиния с месо, тя го нарече телешко. Взех някакво малко парченце, което сякаш я очуди, трябваше да използвам ножа и вилицата, отхапах от него и установих, че е доста безвкусно като спагетите, но беше по-добро. Изглеждаше по-чисто. Дъвчех го доста похотливо. Благодаря ти, беше мила с мен, казах аз. Наистина си прекрасна и съжалявам за грубите си думи по-рано, наистина съжалявам. Тя изглеждаше очарована, а аз, разбира се, до някъде играех. Преструвах се на нежен, какъвто не съм. Тя ме остави, за да може да вземе плащането от една двойка, която си тръгваше, а аз се върнах към храната си, първата ми храна от пясък и лепило и парчета кожа, пълни с сол. Засмях се на себе си. Още вино, помислих си, все едно не пие нищо, но има ефект. След като изчисти чинията, тя ми подаде още една карафа. Аз седях там, в мокрите си обувки и чорапи, студен и неудобно на дървеното столче, напрягайки се да виждам в тъмното, и се напивах все повече и повече с изминаването на часа, а после тя беше готова да се прибере. В този момент не се чувствах по-удобно, отколкото в началото на всичко това. А щом се изправих от стола, осъзнах, че едва ли мога да ходя. Нямаше никакво усещане в краката ми. Трябваше да погледна надолу, за да се уверя, че са там. На хубавата жена това и се стори много смешно. Аз не бях толкова сигурен. Тя ми помогна по заснежения тротуар, като извика Моджо, към когото се обръщаше просто като към куче, с голямо уважително ударение, и ме увери, че живее само на няколко крачки нагоре по улицата. Единствената добра страна на всичко това беше, че студът не ме притесняваше толкова. Наистина бях излязъл от равновесие. Крайниците ми вече бяха напълно уловни. Дори и най-ярко осветените предмети бяха разфокусирани. Главата ме болеше. Мислех, че със сигурност ще падна. Всъщност, страхът от падане се превръщаше в паника. Но милостиво стигнахме до вратата и тя ме поведе по тесни, покрити с килим стъпала, изкачване, което ме остави толкова изтощен, че сърцето ми се разтоптя, а лицето ми беше покрито с пот. Не виждах почти нищо. Беше лудост. Чух я да поставя ключа във вратата. Нова ужасна миризма нахлу в ноздрите ми. Малкият мрачен апартамент изглеждаше като вардене от паспарто и шперплът, а стените бяха покрити с невзрачни печатни плакати. Но с какво можеше да се обясни тази миризма? Изведнъж осъзнах, че тя идва от котките, които тя отглеждаше тук и на които беше позволено да се облекчават в кутия с пръст. Видях кутията с пръст, пълна с котешки екскременти, да седи на пода на малката отворена баня, и наистина си помислих, че всичко е свършило, че ще умра. Стоях неподвижно, като се напрягах да не повърна. В стомаха ми отново се появи стържеща болка, този път не от глад, а коланът ми се оказа болезнено стегнат. Болката стана по-остра. Осъзнах, че трябва да изпълня задължение, подобно на това, което вече изпълняваха котките. Всъщност, трябваше да го направя сега или да се опозоря. И трябваше да вляза в същата тази камера. Сърцето ми се надигна в гърлото. Какво става? Каза тя. Болен ли си? Мога ли да използвам тази стая? Попитах, като направих жест към отворената врата. Разбира се, каза тя. Заповядай. Минаха 10 минути, а може би и повече, преди да изляза.
Бях толкова силно отвратен от простия процес на елиминиране, от миризмата му, от усещането да го правиш и от гледката му, че не можех да говоря. Но всичко беше приключило, свършено. Сега оставаше само пиянството, безпощадното преживяване да посегна към ключа за осветлението и да го пропусна, да се опитам да завъртя копчето и ръката ми, тази голяма тъмна ръка, да пропусне. Намерих спалнята, много топла и претъпкана с посредствени модерни мебели от евтин ламинат и без особени белези. Младата жена вече беше напълно гола и седеше отстрани на леглото. Опитах се да я видя ясно въпреки изкривяванията, създадени от близката лампа. Лицето й обаче представляваше маса от грозни сенки, а кожата изглеждаше повяхнала. Около нея се носеше застоялата миризма на леглото. Единственото, което успях да заключа за нея, беше, че е глупаво слаба, както обикновено са жените в тези времена, и че всички кости на ребрата й прозират през млечната кожа, и че гърдите й са почти чудовищно малки с малки нежни розови зърна, а бедра няма. Беше като привидение. И въпреки това седеше усмихната, сякаш това беше нормално, с цялата си красива вълниста коса, която висеше по гърба й, и криеше малката сянка на срамната си кост под едната си вяла ръка. Е, беше напълно очевидно кое чудесно човешко преживяване трябваше да дойде сега. Но аз не можех да почувствам нищо към нея. Нищо. Усмихнах се и започнах да свалям дрехите си. Свалих пълтото и веднага ми стана студено. Защо на нея не й беше студено? След това свалих пуловера и веднага се ужасих от миризмата на собствената си пот. Господи Боже, наистина ли беше така преди? А това мое тяло беше изглеждало толкова чисто. Тя сякаш не забелязваше това. Бях и благодарен за това. След това свалих ризата, обувките, чорапите и панталоните си. Краката ми все още бяха студени. Всъщност ми беше студено и бях гол, много гол. Не знаех дали това изобщо ми харесва или не. Изведнъж се видях в огледалото над тоалетката и разбрах, че този орган, разбира се, е напълно пиян и заспал. Тя отново не изглеждаше изненадана. Ела тук, каза тя. Седни. Подчиних се. Бях се разтреперил целият. После започнах да кашлям. Първата кашлица беше спазъм, който ме хвана напълно изненадващо. След това последва цяла серия от кашлици, неконтролируеми, а последната беше толкова силна, че направи кръг от болка около ребрата ми. Съжалявам, казах и. Обожавам френския ти акцент, прошепна тя. Тя погали косата ми и остави ногтите си леко да отраскат бузата ми. Сега това беше приятно усещане. Наведох глава и я целунах по гърлото. Да, това също беше приятно. Не беше нищо толкова вълнуващо, колкото да се приближа до жертвата, но беше приятно. Опитах се да си спомня какво е било преди 200 години, когато съм бил страшилището на селските момичета. Изглежда, че някой фермер винаги беше пред портите на замъка, проклинаше ме, размахваше и юмруки ми казваше, че ако дъщеря му е бременна от мен, ще трябва да направя нещо по въпроса. По онова време всичко това ми се струваше толкова прекрасно забавление. А момичетата, о, прекрасните момичета! Какво е това? Попита тя. Нищо, казах аз. Отново я целунах по гърлото. Усещах миризмата на пот и по тялото й. Не ми хареса. Но защо? Тези миризми не бяха толкова остри, никоя от тях, колкото бяха за мен в другото ми тяло. Но те се свързваха с нещо над това тяло, това беше грозната част. Не усещах никаква защита срещу тези миризми. Те не изглеждаха артефакти, а нещо, което можеше да нахлуе в мен и да ме замърси. Например, потта от шията и сега беше върху устните ми. Знаех, че е така, усещах вкуса и исках да съм далеч от нея. Ах, но това е лудост. Тя беше човешко същество, а аз бях човешко същество. Слава Богу, това щеше да свърши в петък. Но какво право имах да благодаря на Бога? Малките и зърна се допряха до гърдите ми, много горещи и нащърбени, а плътта зад тях беше мека и нежна. Плъзнах ръка по малкия и гръб. Горещ си, мисля, че имаш температура, каза тя в ухото ми. Тя целуна врата ми така, както аз бях целунал нейния. Не, всичко е наред, казах аз. Но нямах ни най-малка представа дали това е вярно или не. Това беше тежка работа. Изведнъж ръката й докосна органа ми, като ме стресна, а след това предизвика незабавна възбуда. Усетих как органът се удължава и става твърд. Усещането беше напълно концентрирано и все пак ме галванизира.
Когато сега погледнах към гърдите и надолу към малкия триъгълник между краката й, органът ми се втвърди още повече. Да, добре си спомням това, очите ми са свързани с него и нищо друго няма значение сега, хе-ме, добре. Просто я свали на леглото. Уау! Прошепна тя. Ето това е оборудване. Наистина ли? Погледнах надолу. Чудовищното нещо беше удвоило размерите си. Наистина изглеждаше крайно несъразмерно на всичко останало. Да, предполагам, че трябваше да знам, че Джеймс ще го провери. Кой е Джеймс? Не, няма значение, промърморих аз. Обърнах лицето и към мен и този път целунах влажната и малка уста, усещайки зъбите и през тънките и устни. Тя отвори устата си за езика ми. Това беше хубаво, дори ако устата имаше лош вкус. Нямаше значение. Но после умът ми се втурна напред към кръвта. Да пия кръвта й. Къде беше онзи разтърсващ интензитет на приближаването до жертвата, на момента точно преди зъбите ми да пробият кожата и кръвта да се разлее по езика ми? Не, няма да е нито толкова лесно, нито толкова поглъщащо. Ще бъде между краката и по-скоро като тръпка, но това е някаква тръпка, ще го кажа. Само мисълта за кръвта беше засилила страстта и аз я бутнах грубо на леглото. Исках да свърша, нищо друго нямаше значение, освен да свърша. Почакай малко, каза тя. Какво да чакаме? Качих се върху нея и я целунах отново, като вкарах езика си по-дълбоко в нея. Нямаше кръв. Ах, толкова бледа. Няма кръв. Органът ми се плъзна между горещите и бедра и тогава почти изригнах. Но това не беше достатъчно. Казах да изчакаш. Изкрещя тя, а бузите й се обагриха. Не можеш да го направиш без презерватив. Какво, по дяволите, казваш? Промърморих. Знаех значението на тези думи, но те нямаха особен смисъл. Прокарах ръката си надолу, усетих окосмения отвор, а после и сочната влажна пукнатина, която ми се стори апетитно малка. Тя ми изкрещя да се махна от нея и ме бутна с дланите на ръцете си. Изглеждаше ми много зачервена и красива изведнъж в своята горещина и ярост, а когато ме побутна с коляно, аз се блъснах в нея, после се дръпнах само толкова дълго, колкото да вкарам органа в нея и да усетя как тази сладка гореща плътна обвивка се затваря около мен, карайки ме да се задъхвам. Не дай! Спри! Казах да спреш! Изкрещя тя. Но аз не можех да чакам. Какво, по дяволите, я накара да си помисли, че сега е моментът да обсъждаме такова нещо, чудех се аз, в някаква неясна лудост. Тогава, в един момент на заслепяване спазматична възбуда ми дойде. Спермата се изсипа с рев от органа. В един момент беше вечна, а в следващия свърши, сякаш никога не беше започвала. Лежах изтощен върху нея, облян в пот, разбира се, и слабо раздразнен от лепкавостта на цялото събитие и от паническите й писъци. Най-накрая се преобърнах по гръб. Главата ме болеше, а всички лоши миризми в стаята се сгъстяваха, мръсна миризма от самото легло, с неговия провиснал, бухнал матрак, отвратителната миризма на котките. Тя скочи от леглото. Изглеждаше, че е полудяла. Плачеше и трепереше, грабна едно одеяло от стола, покри се с него и започна да ми крещи да се махна, да се махна, да се махна. Какво става с теб? Попитах. Тя изпусна залп от съвременни проклятия. Ти безделник, ти нещастен глупав безделник, ти идиот, ти кретен. Такива неща. Можеш да ме заразиш с някаква болест, каза тя. И наистина, тя изброи имената на няколко от тях, можех да я забременея. Бях гадняр, копеле, копеле. Трябваше веднага да се махна от тук. Как се осмелих да й направя това? Да се махна, преди тя да се обади в полицията. Вълна от сънливост ме връхлетя. Опитах се да се съсредоточа върху нея, въпреки тъмнината. След това дойде внезапно гадене, по-остро от това, което някога бях изпитвал. Опитах се да го овладея и само с помощта на силна воля успях да не повърна там и тогава. Накрая седнах и се изправих на крака. Погледнах я надолу, както стоеше там, плачеше и ми крещеше, и изведнъж видях, че е нещастна, че наистина съм я наранил и наистина на лицето й имаше грозна синина. Много бавно ми стана ясно какво се е случило. Тя беше искала да използвам някаква форма на профилактика и аз на практика я бях принудил. За нея нямаше никакво удоволствие, а само страх. Видях я отново в момента на кулминацията ми, как се бори с мен, и осъзнах, че за нея е напълно немислимо,
че съм могъл да се насладя на борбата, да се насладя на гнева и протестите й, да се насладя на това, че съм я победил. Но мисля, че по един нищожен и обикновен начин го направих. Цялото това нещо ми се струваше непреодолимо мрачно. То ме изпълни с отчаяние. Самото удоволствие беше нищо. Не мога да понеса това, помислих си, нито за миг повече. Ако можех да стигна до Джеймс, щях да му предложа още едно богатство, само и само да се върне веднага. Достигнах Джеймс. Съвсем бях забравил за намирането на телефон. Чуйте ме, Моцхере, казах аз. Много съжалявам. Нещата просто се объркаха. Знам. Съжалявам. Тя се пресегна да ми удари шамар, но аз лесно хванах китката и свалих ръката й, като я нараних малко. Излизай, каза тя отново. Излез или ще се обадя на полицията. Разбирам какво ми казваш. Мина цяла вечност, откакто го направих. Бях тромав. Аз бях лош. Ти си по-лош от лош. Каза тя с дълбок суров глас. И този път тя наистина ме удари. Не бях достатъчно бърз. Бях очуден от силата на шамара, от това как ме жегна. Почувствах лицето си там, където ме беше ударила. Каква досадна малка болка. Беше оскърбителна болка. Върви. Изкрещя тя отново. Облякох се, но ми беше все едно да вдигам чували с тухли, за да го направя. Обхвана ме тъп срам, чувство на такава неловкост и неудобство от най-малкия жест, който правех, или от най-малката дума, която изричах, че ми се искаше просто да потъна в земята. Най-накрая всичко беше закопчано и то както трябва, на краката ми отново бяха мизерните мокри чорапи и тънките обувки и бях готов да тръгна. Тя седеше на леглото и плачеше, раменете й бяха много тънки, нежните кости на гърба изтърчаха в бледата й плът, а косата й капеше на гъсти вълнообразни кичури върху одеялото, което държеше на гърдите си. Колко крехка изглеждаше, колко тъжно некрасива и отблъскваща. Опитах се да я видя така, сякаш наистина бях лестат. Но не можах да го направя. Тя изглеждаше като обикновена вещ, напълно безполезна, дори неинтересна. Бях смътно ужасен. Така ли беше в моето момчешко село? Опитах се да си спомня онези момичета, които бяха мъртви и изчезнали от векове, но не можех да видя тогавашните лица. Това, което си спомнях, беше щастието, пакостите, голямата буйност, която ме караше да забравям за периоди от време лишенията и безнадеждността на живота си. Какво означаваше това в този момент? Как е възможно цялото това преживяване да е било толкова неприятно, толкова безсмислено на пръв поглед? Ако бях на свое място, щях да я намирам за очарователна, както бисерът е очарователен. Дори малките и стаички щяха да ми изглеждат причудливи, в най-лошите им, най-невдъхновяващи детайли. Ах, обичта, която винаги съм изпитвал към всички тъжни малки смъртни жилища. Но защо беше така? А тя, бедното същество, тя щеше да бъде красива за мен просто защото е жива. Не бих могъл да се омърся от нея, ако се хранех с нея и един час. И без това се чувствах мръсен, че съм бил с нея, и мръсен, че съм бил жесток към нея. Разбрах как се страхуваше от болести. Аз също се чувствах заразен. Но къде е перспективата на истината? Много съжалявам, казах отново. Трябва да ми повярваш. Това не беше това, което исках. Не знам какво съм мислил. Ти си луд, прошепна тя горчиво, без да вдига поглед. Някоя вечер ще дойда при теб, скоро, и ще ти донеса подарък, нещо красиво, което наистина искаш. Ще ти го дам и може би ще ми простиш. Тя не отговори. Кажи ми, какво наистина искаш? Парите нямат значение. Какво е това, което искаш и което не можеш да имаш? Тя вдигна поглед, доста мрачен, лицето й беше зачервено и подуто, а после избърсано с изгърба на ръката си. Знаеш какво исках, каза тя с груб, неприятен глас, който беше почти безполов, защото беше толкова нисък. Не, не знам. Кажи ми какво. Лицето й беше толкова обезобразено, а гласът й толкова странен, че ме изплаши. Все още бях замаян от виното, което бях изпил по-рано, но умът ми не беше повлиян от опиянението. Изглеждаше прекрасна ситуация. Това тяло беше пияно, но не аз. Кой си ти? Попита тя. Сега тя изглеждаше много твърда, твърда и горчива. Ти си някой, нали? Ти не си просто. Но гласът ти се изгуби. Няма да ми повярваш, ако ти кажа. Тя извърна още по-рязко глава настрани, изучавайки ме, сякаш всичко щеше да й хрумне изведнъж.
Тя щеше да го разбере. Не можех да си представя какво се случваше в ума й. Знаех само, че я съжалявам, а тя не ми харесваше. Не харесвах тази мръсно разхвърлена стая с нисък гипсов таван и гадното легло, и грозния загорял килим, и приглушената светлина, и котешката кутия, която миришеше в другата стая. «Ще те запомня», казах аз жалко, но нежно. «Ще те изненадам. Ще се върна и ще ти донеса нещо чудесно, нещо, което никога не би могла да получиш за себе си. Подарък сякаш от друг свят. Но точно сега трябва да те оставя». «Да», каза тя, «по-добре е да си тръгнеш». Обърнах се, за да направя точно това. Мислех за студа навън, за Моджо, който чакаше в коридора, и за градската къща с разбита от панките задна врата, без пари и телефон. А, телефонът. Тя имаше телефон. Бях го видял на скрина. Когато се обърнах и тръгнах към него, тя ми изкрещя и хвърли нещо по мен. Мисля, че беше обувка. Тя се удари в рамото ми, но не причини болка. Вдигнах слушалката, натиснах два пъти нулата за далечно разстояние и се обадих на моя нью-йоркски агент да събере парите. Звънеше насам-натам. Нямаше никой. Дори машината му. Много странно и адски неудобно. Виждах я в огледалото, гледаше ме в сковано и мълчаливо възмущение, одеялото беше придърпано около нея като елегантна модерна рокля. Колко жалко беше всичко това, чак до последната йота. Обадих се в Париж. Отново звънеше и звънеше, но накрая се чу познатият глас, моят агент, събуден от сън. Бързо на френски му казах, че съм в Джорджтаун, че ми трябват 20 000 долара, не, най-добре изпратете 30, и че трябва да ги получа сега. Той ми обясни, че в Париж тъкмо е изгрев слънце. Трябвало да изчака, докато отворят банките, но щял да преведе парите веднага, щом успее. В Джорджтаун можело да мине и обяд, преди да стигнат до мен. Запомних името на агенцията, в която трябваше да ги взема, и го помолих да бъде бърз и да се погрижи да не се провали. Това беше спешен случай, бях без пари. Имах задължения. Той ме увери, че всичко ще бъде уредено веднага. Сложих телефона. Тя се взираше в мен. Не мисля, че беше разбрала телефонното обаждане. Тя не можеше да говори френски. «Ще те запомня», казах аз. «Моля те, прости ми. Ще си тръгна сега. Достатъчно неприятности си навлякох». Тя не отговори. Взирах се в нея, опитвайки се за последен път да проумея защо ми се струваше толкова груба и безинтересна. Каква беше гледната ми точка преди, че целият живот ми се струваше толкова красив, всички същества, само вариации на една и съща великолепна тема. Дори Джеймс беше имал ужасна блестяща красота като голям пълметен бръмбър или муха. «Довиждане, Моцхере», казах аз, «много съжалявам, наистина съжалявам». Намерих Моджо, който търпеливо седеше пред апартамента, и забързах покрай него, като му штракнах с пръсти да дойде и той дойде. Слязохме по стълбите и излязохме в студената нощ. Въпреки че вятърът нахлуваше в кухнята и се промъкваше около вратата на трапезарията, в другите стаи на градската къща все още беше доста топло. От малките месингови решетки на пода излизаше струя затоплен въздух. Колко любезно от страна на Джеймс, че не е изключил отоплението, помислих си аз. Но тогава той планира да напусне това място веднага, щом получи 20 милиона. Сметката никога няма да бъде платена. Качих се на горния етаж и през спалнята влязох в главната баня. Приятно помещение с нови бели плочки и чисти огледала и дълбока душ кабина с врати от блестящо стъкло. Опитах водата. Гореща и силна. Доста делириумно гореща. Съблякох всички влажни и миризливи дрехи, като сложих чорапите върху решетката на пещта и грижливо сгънах пуловера, защото беше единственият, който имах, а после дълго стоях под горещия душ. С глава, опряна в плочките, може би щях да заспя, докато стоях изправен. Но тогава започнах да плача, а след това също толкова спонтанно и да кашлям. Усетих силно парене в гърдите си и същото парене дълбоко в носа си. Накрая излязох, избърсах се с кърпа и отново погледнах това тяло в огледалото. Не можех да отида никъде, по него не виждах белек или недостатък. Ръцете бяха мощни, но гладко мускулести, както и гърдите. Краката бяха добре оформени. Лицето беше наистина красиво, тъмната кожа беше почти съвършена, макар че в структурата му не беше останало нищо от момчето, както в моето собствено лице. Беше съвсем мъжко лице, правоъгълно, малко твърдо, но красиво, много красиво, може би заради големите очи.
Беше и малко грубо. Навлизаща брада. Трябва да се обръсна. Неприятно. Но наистина, това би трябвало да е великолепно, казах на глас. Имаш тялото на 26 годишен мъж в перфектно състояние. Но това е било кошмар. Правеше една след друга глупави грешки. Защо не можеш да се справиш с това предизвикателство? Къде са волята и силата ти? Почувствах, че ме побиват тръпки по цялото тяло. Моджо беше легнал да спи на пода в подножието на леглото. Ще направя това, ще заспя, помислих си аз. Ще спя като смъртен, а когато се събудя, в тази стая ще нахлуе светлината на деня. Дори и небето да е сиво, ще е чудно. Ще бъде ден. Ще видиш света на деня такъв, какъвто си копнял да го видиш през всичките тези години. Забравете за цялата тази ужасна борба, дреболи и страх. Но ме обземаше страшно подозрение. Дали смъртният ми живот не беше нищо друго, освен ужасна борба, дреболи и страх? Не беше ли така за повечето смъртни? Не беше ли това посланието на редица съвременни писатели и поети, че сме пропилели живота си в глупави занимания? Не беше ли всичко това едно жалко клише? Бях горчиво разтърсен. Опитах се да споря с себе си още веднъж, както бях правил през цялото време. Но какъв беше смисълът? Чувствах се ужасно да бъда в това вяло човешко тяло. Чувствах се ужасно да не разполагам с предвечните си сили. А светът, вижте го, беше мръсен и изтъркан, изтъркан по краищата и пълен с злополуки. Дори не можех да видя по-голямата част от него. Какъв свят? А, но утре? О, господи, още едно жалко клише. Започнах да се смея и ме хвана нов пристъп на кашлица. Този път болката беше в гърлото ми и доста значителна, а очите ми се насълзиха. Най-добре да спя, най-добре да си почина, по-добре да се подготвя за единствения си скъпоценен ден. Изгасих лампата и отдръпнах завивките на леглото. Беше чисто, бях благодарен за това. Сложих глава на пухената възглавница, прибрах колене до гърдите си, придърпах завивките до брадичката си и заспах. Имах смътното усещане, че ако къщата изгори, ще умра. Ако от решетките на пещта излизат газови изпарения, ще умра. Всъщност някой можеше да влезе през отворената задна врата, за да ме убие. Наистина бяха възможни всякакви бедствия. Но Моджо беше там, нали? Аз бях уморен, толкова уморен. Часове по-късно се събудих. Кашлях силно и ми беше ужасно студено. Имах нужда от носна кърпичка, намерих една кутия с хартиени кърпички, които биха ми свършили достатъчно работа, и издухах носа си може би 100 пъти. После, след като отново можех да дишам, отново изпаднах в странна трескава отпадналост и измамното усещане, че плувам, докато лежах здраво на леглото. Просто смъртоносна настинка, помислих си аз. Резултат от това, че съм се оставил да се охладя така жалко. Това ще помрачи нещата, но и опит, който трябва да изследвам. Следващият път, когато се събудих, кучето стоеше до леглото и ближеше лицето ми. Протегнах ръка, усетих косматия му нос и му се изсмях, после отново се закашлях, гърлото ме изгаряше и осъзнах, че кашлям от известно време. Светлината беше ужасно ярка. Чудесно ярка. Слава Богу, най-после ярка лампа в този мрачен свят. Седнах. За миг бях твърде замаян, за да разбера какво виждам. Небето в горните части на прозорците беше съвършено синьо, ярко синьо, а слънчевата светлина се изливаше върху полирания под и целият свят изглеждаше великолепен в яркостта, голите клони на дърветата с бялата им снежна украса, покривът от среща, покрит с сняг, и самата стая, пълна с белота и лъскав цвят, светлината, която се отразяваше от огледалото и кристалното стъкло на скрина, от месинговото копче на вратата на банята. Мондио, погледни го, Моджо, прошепнах аз, отхвърлих завивките, втурнах се към прозореца и го бутнах до край. Студеният въздух ме удари, но какво значение имаше това? Погледни дълбокия цвят на небето, погледни високите бели облаци, които пътуваха на запад, погледни наситената и красива зеленина на високия бор в съседния двор. Изведнъж се разплаках неудържимо и отново се разкашлях болезнено. Това е чудото, прошепнах аз. Моджо ме побутна, надавайки малко високо стенание. Смъртните болки и страдания нямаха значение. Това беше библейското обещание, което беше останало неизпълнено в продължение на 200 години. В рамките на няколко мига, след като напуснах градската къща, след като излязох на великолепната дневна светлина, знаех, че това преживяване ще си струва всички изпитания и болки.
и никаква смъртна хрема с всичките и отслабващи симптоми нямаше да ми попречи да се попека на утринното слънце. Нищо, че цялостната ми физическа слабост ме владяваше, че изглеждах като направен от камък, докато вървях с Моджо, че не можех да скоча на 2 метра във въздуха, когато се опитвах, или че бутенето на вратата на месарницата изискваше колосално усилие, или че настинката ми се засилваше непрекъснато. След като Моджо погълна закуската си от парченца, изпросени от месаря, ние тръгнахме заедно да се наслаждаваме на светлината навсякъде и аз усетих, че се опивам от гледката на слънчевата светлина, която падаше върху прозорците и мокрите тротуари, върху блестящите покриви на ярко емайлираните автомобили, върху стъклените лакви, където снегът се беше разтопил, върху стъклата на витрините и върху хората, хиляди и хиляди щастливи хора, които бързаха да се занимават с ежедневните си дела. Колко различни бяха те от нощните хора, защото очевидно се чувстваха в безопасност на дневна светлина и се разхождаха и разговаряха напълно безгрижно, извършвайки многобройните дневни операции, които рядко се извършват с такава сила след настъпването на тъмнината. Ах, да видиш забързаните майки с малките си лъчезарни деца, които трупат плодове в кошниците си с хранителни стоки, да гледаш как големите шумни камиони за доставки паркират по хлъзгавите улици и как мощни мъже вкарват огромни кашони и кутии с стока през задните врати. Да видиш как мъжете чистят снега и мият прозорците, как кафенетата са пълни с приятно разсеяни същества, които консумират огромни количества кафе и миризливи пържени закуски, докато преглеждат сутрешните вестници, тревожат се за времето или обсъждат работата си за деня. Омагьосващо е да гледаш как банди ученици с хубави униформи смело се борят с ледения вятър, за да организират игрите си в огряния от слънцето асфалтов двор. Огромна оптимистична енергия свързваше всички тези същества. Човек можеше да я усети да се излъчва от студентите, които бързаха между сградите на университетския кампус или се събираха в близки топли ресторанти, за да обядват. Подобно на цветя към светлината, тези хора се отвориха, ускориха темпото и речта си. А когато усетих топлината на самото слънце върху лицето и ръцете си, аз също се отворих като цвете. Усещах как химията на това смъртно тяло реагира, въпреки задръстването в главата ми и уморителната болка в измръзналите ми ръце и крака. Пренебрегвайки кашлицата, която се засилваше с всеки изминал час, и новото замъгляване на зрението, което беше истинско неудобство, взех Моджо със себе си по шумната улица Мъв в Вашингтон, собствената столица на нацията, и се разходих из мраморните мемориали и паметници, огромните и впечатляващи официални сгради и резиденции, и нагоре през меката тъжна красота на Арлингтонското гробище с хилядите малки еднакви надгробни камъни, до красивото и прашно малко имение на великия генерал на конфедерацията Робърт Е. Ли. По това време вече бях в делириум. И много е възможно целият ми физически дискомфорт да е допринесъл за щастието ми, да ми е придал сънливост и лудост, по-скоро като на човек, който е пиян или дрогиран. Не знам. Знам само, че бях щастлив, много щастлив, и светът по светло не беше светът по тъмно. Много, много туристи се престрашиха да изкарат студа, както и аз, за да видят известните забележителности. Мълчаливо се наслаждавах на техния ентусиазъм, осъзнавайки, че всички тези същества са били повлияни от широките открити гледки на столицата, както аз бях повлиян от тях, че ги е радвала и променяла гледката на огромното синьо небе над главите им и многото впечатляващи каменни паметници на постиженията на човечеството. Аз съм един от тях. Осъзнах изведнъж, не Каин, който вечно търси кръвта на брат си. Огледах се наоколо в захлас. Аз съм един от вас. Дълго гледах града от височините на Арлингтън, треперех от студ и дори малко плаках при изумителната гледка, толкова подреден, толкова представителен за принципите на великата епоха на разума, исках Луи да е с мен или Дейвид да е тук и ме болеше сърцето, че те със сигурност няма да одобрят това, което съм направил. Но, о, това беше истинската планета, която виждах, живата Земя, родена от слънцето и топлината, дори под блестящата си зимна снежна мантия. Най-накрая слязох по хълма, като Моджото тичаше напред, ту се връщаше, за да ме придружи, и тръгнах по край брега на замръзналия потомак, като се чудех на слънцето, отразено в леда и топящия се сняг. Беше забавно дори да гледам топящия се сняг.
Някъде в средата на следобеда отново се озовах в големия мраморен мемориал на Джеферсън, елегантен и просторен гръцки павилион с най-тържествените и трогателни думи, изписани на стените му. Сърцето ми се пръсна, когато осъзнах, че през тези ценни часове не съм бил откъснат от чувствата, изразени тук. Всъщност, за това малко време се смесих с човешката тълпа, съвсем неразличим от всички останали. Но това беше лъжа, нали? Аз носех вината си в себе си, в непрекъснатостта на паметта си, в своята неотменима индивидуална душа. Лестат, убиецът, Лестат, нощният скитник. Помислих си за предупреждението на Луи. Не можеш да станеш човек, като просто завладееш човешко тяло. Видях поразение и трагичен поглед на лицето му. Но, Господи Боже, какво, ако вампирът Лестат никога не е съществувал? Какво, ако е бил само литературно творение, чиста измислица на човека, в чието тяло сега живеех и дишах? Каква прекрасна идея! Дълго време останах на стъпалата на паметника, с наведена глава, а вятърът разкъсваше дрехите ми. Една любезна жена ми каза, че съм болен и трябва да закопчая пълтото си. Вгледах се в очите й, осъзнавайки, че тя вижда пред себе си само един млад мъж. Тя не беше нито заслепена, нито уплашена. В мен не се таеше глад да сложа край на живота й, за да мога да се наслаждавам по-добре на своя. Бедното мило създание с бледо сини очи и повяхваща коса. Много внезапно хванах малката избръчка на ръка и я целунах, и казах на френски, че я обичам, и гледах как усмивката се разстила по тясното и изсъхнало лице. Колко прекрасна ми се стори тя, толкова прекрасна, колкото всеки човек, който някога съм гледал с вампирските си очи. Цялата мръсна пошлост от снощи беше заличена в тези светли часове на деня. Мисля, че най-големите ми мечти за това приключение се бяха сбъднали. Но зимата беше тежка и тежка навсякъде около мен. Дори развеселени от синьото небе, хората си говореха за по-страшна буря, която тепърва предстои. Магазините затваряха рано, улиците отново щяха да станат непроходими, летището беше затворено. Минувачи ме предупреждаваха да заложа свещи, тъй като градът може да загуби електричество. А един възрастен господин с дебела вълнена шапка, спусната на главата му, ми се скара, че не нося шапка. Млада жена ми каза, че изглеждам болен и трябва да побързам да се прибера. Само настинка, отговорих аз. Един добър тоник за кашлица или както там го наричат сега, би бил напълно подходящ. Раглан Джеймс щеше да знае какво да прави, когато си върне това тяло. Нямаше да е много щастлив от това, но можеше да се утеши с 20-те си милиона. Освен това имах още часове, за да се дозирам с комерциални средства и да си почина. За сега бях прекалено неумолимо неудобен като цяло, за да се тревожа за подобно нещо. Бях изгубил достатъчно време за такива дребни разсейвания. И, разбира се, помощта за всички дребни досади на живота, ах, истинския живот, беше на една ръка разстояние. Всъщност, бях забравил за времето, нали? Парите ми трябваше да са в агенцията и да ме чакат. Погледнах часовник на витрината на един магазин. Половин час след два. Големият ефтин часовник на китката ми показваше същото. Оставаха ми само около 13 часа. 13 часа в това ужасно тяло, с пулсираща глава и болни крайници. Щастието ми изчезна от внезапен студен страх. О, но този ден беше твърде хубав, за да бъде съсипан от малодушие. Просто изхвърлих това от ума си. Дойдоха ми късчета от споменатата поезия. И от време на време един много смътен спомен за последната смъртна зима, за това как се гърчех край огнището в голямата зала на бащината ми къща и отчаяно се опитвах да стопля ръцете си на загасващия огън. Но като цяло бях прикован към момента по начин, който беше напълно непознат за моето трескаво, пресмятащо и пакостливо малко съзнание. Толкова бях омагьосан от това, което се случваше около мен, че в продължение на часове не изпитвах никаква загриженост или разсейване. Това беше необикновено, абсолютно необикновено. И в еуфорията си бях сигурен, че завинаги ще нося със себе си спомена за този прост ден. Връщането в Джорджтаун на моменти изглеждаше невъзможно. Още преди да изляза от мемориала Джеферсън, небето започна да се заоблачава и бързо придобиваше цвета на матово олово. Светлината се беше изсушила, сякаш беше течна. И все пак я обичах и в по-меланхоличните й проявления.
Бях хипнотизиран от гледката на загрижени смъртни, които заключват витрините на магазините и бързат срещу вятъра с чувалите с хранителни стоки, от запалените фарове, които проблясват ярко и почти весело в задълбочаващия се мрак. Нямаше да има здрач, осъзнах това. Ах, наистина много тъжно. Но като вампир често виждах здрача. Така че защо да се оплаквам? Въпреки това само за една секунда съжалих, че съм прекарал скъпоценната си мелодия в зъбите на горчивия белязън. Но по причини, които трудно можех да си обясня, това беше точно това, което исках. Зима, горчива като зимите на моето детство. Горчива като онова време в Париж, когато Магнус ме отнесе в леговището си. Бях доволен. Бях доволен. В момента, в който стигнах до агенцията, дори аз знаех, че треската и студът са ми дошли в повече и трябва да потърся подслон и храна. С радост открих, че парите ми са пристигнали. Беше отпечатана нова кредитна карта за мен под един от парижките ми псевдоними, Лионел Потър, и беше подготвен портфейл с пътнически чекове. Натъпках всичко това в джобовете си и докато ужасеният служител ме гледаше мълчаливо, натъпках в джобовете си и 30 000 долара. Някой ще ви ограби. Прошепна той, като се наведе към мен през гишето. Каза нещо, което едва успях да проследя, за да стигна до банката с парите, преди тя да затвори. И че след това трябва да отида в спешното отделение, непосредствено преди да настъпи метежът. Много хора с грип навън, на практика епидемия всяка зима, както изглеждаше. В името на простотата се съгласих на всичко, но нямах ни най-малко намерение да прекарам оставащите ми смъртни часове в лапите на лекарите. Освен това подобна стъпка не беше необходима. Всичко, от което се нуждаех, беше топла храна, помислих си, и някаква гореща напитка, и спокойствието на мекото хотелско легло. След това можех да върна това тяло на Джеймс в поносимо състояние и да се изстрелям чисто гол обратно в своето. Но първо трябва да се преоблека. Беше едва 3 часа и 15 минути, а ми оставаха около 12 часа и не можех да понеса нито за миг повече тези мръсни и жалки парцали. Стигнах до големия моден мол Джорджтаун точно когато затваряше, за да могат хората да избягат от виелицата, но успях да си пробия път до един моден магазин за дрехи, където бързо направих купчина за нетърпеливия продавач от всичко, което смятах, че ще ми трябва. Когато му подадох малката пластмасова карта, ме обзе замайване. Забавляваше ме фактът, че сега той беше загубил всякакво нетърпение и се опитваше да ми продаде случайни шалове и вратовръзки. Едва разбирах какво ми казваше. А, да, звъннете. Ще дадем всичко това на господин Джеймс в 3 часа сутринта. Господин Джеймс обича да получава неща на безценица. Разбира се, другият пуловер, а защо не и шалът? Когато успях да се измъкна с тежкия си товар от лъскави кутии и чували, ме връхлетя нова вълна на замайване. Наистина навсякъде около мен се надигаше чернота. Щеше да е много лесно да потъна на колене и да припадна на пода. На помощ ми се притече една прекрасна млада жена. Изглеждате така, сякаш ще припаднете. Вече се потях обилно и дори в топлината на търговския център ми беше студено. Това, от което имам нужда, е такси, обясних и, но такова не се намери. Наистина тълпите на Мъстрийд бяха много малко, а снегът отново беше започнал да вали. Само на няколко пресечки от тук бях забелязал красив тухлен хотел с прекрасното романтично име 4 сезона и към него побързах, като помахах за довиждане на красивото и любезно младо създание и склоних глава, докато се вкопчвах в свирепия вятър. В 4-те сезона ще ми е топло и сигурно, мислех си весело, обичайки да изричам на глас многозначителното име. Можех да вечерям там и нямаше нужда да се връщам в ужасната градска къща, докато не наближи часът за размяната. Когато най-накрая стигнах до фоайето на заведението, го намерих за повече от задоволително и сложих голям депозит, за да гарантирам, че Моджо ще бъде толкова чист и джентълменски по време на престоя ни, колкото и аз самият. Апартаментът беше разкошен, с големи прозорци към потомак, сякаш безкрайни участъци бледки лим, бани, подходящи за римски император, телевизори и хладилници, скрити в красиви дървени шкафове и други малки приспособления в изобилие. Веднага поръчах пиршество за себе си и за Моджо, после отворих малкия бар, който беше натъпкан с бонбони и други вкусни лакомства, както и с спиртни напитки, и се почерпих с най-добрия скоч. Абсолютно ужасяващ вкус. Как, по дяволите, Дейвид можеше да пие това? Шоколадовото блокче беше по-добро.
Проклето фантастичен! Изгълтах го целия, после се обадих в ресторанта и добавих всеки шоколадов десерт от менюто към поръчката си от преди малко. Дейвид, трябва да се обадя на Дейвид, помислих си. Но ми се струваше невъзможно да стана от стола и да се преместя до телефона на бюрото. А имаше толкова много неща, които исках да обмисля, да фиксирам в ума си. Да се проклинат неудобствата, това беше адски приятно преживяване. Дори бях свикнал с тези огромни ръце, които висяха на сантиметър под мястото, където трябваше да бъдат, и с тази пореста тъмна кожа. Не трябва да заспивам. Каква загуба? Тогава звънецът ме стресна. Бях заспал. Беше изминал цял половин час от земното време. Изправих се на крака, сякаш вдигах тухли с всяка крачка, и успях някак да отворя вратата на обслужващия персонал, привлекателна възрастна жена с светло-жълта коса, която вкара в хола на апартамента покрита с покривка маса, натоварена с храна. Дадох пържолата на Моджо, след като вече бях сложил хавлие на кърпа за кучешка покривка, и той се зае да дъвче похотливо, като при това лежеше, което правят само много големите кучета и което го правеше да изглежда още по-чудовищен, като лъв, който лениво гризе християнин, притиснат безпомощно между огромните му лапи. Веднага изпих горещата супа, като не успях да усетя нищо особено в нея, но това можеше да се очаква при такава мизерна настинка. Виното беше чудесно, много по-добро от вино Ординайре от снощи, и макар че все още имаше много тънък вкус в сравнение с кръвта, изпих две чаши от него и тък му се канех да погълна макароните, както ги наричаха тук, когато вдигнах поглед и разбрах, че раздразнителната прислужница все още е там. Болен си, каза тя, много, много си болен. Глупости, Моцхере, казах аз, имам настинка, смъртоносна настинка, нито повече, нито по-малко. Бръкнах в джоба на ризата си за пачка банкноти, дадох и няколко 20-ки и казах да си върви. Тя се държеше много неохотно. Това е доста силна кашлица, каза тя. Мисля, че наистина си болен. Отдавна си навън, нали? Взирах се в нея, абсолютно отслабнал от загрижеността й, и осъзнавах, че има истинска опасност да избухна в глупави сълзи. Исках да я предупредя, че съм чудовище, че това тяло е просто откраднато. Колко нежна беше тя, колко очевидно обичайно любезна. Всички сме свързани, казах и, цялото човечество. Трябва да се грижим един за друг, нали? Помислих си, че тя ще се ужаси от тези небрежни чувства, издадени с толкова гъста пиянска емоция, и че сега ще си тръгне. Но тя не го направи. Да, така е, каза тя. Нека извикам лекар за теб, преди бурята да се е разразила още повече. Не, скъпа, тръгвай сега, казах аз. И с един последен притеснен поглед към мен тя най-сетне излезе. След като изконсумирах чинията с причудливи ювки, заляти с сирене, поредното парче сол и безвкусица, започнах да се чудя дали тя не е права. Влязох в банята и включих осветлението. Мъжът в огледалото наистина изглеждаше ужасно, очите му бяха кръвясали, цялото му тяло трепереше, а естествено тъмната му кожа беше по-скоро жълтеникава, ако не и направо бледа. Опипах челото си, но каква беше ползата от това? Сигурно не мога да умра от това, помислих си. Но после не бях толкова сигурен. Спомних си изражението на лицето на санитарката и загрижеността на хората, които ме бяха заговорили на улицата. Преодоляваме още един пристъп на кашлица. Трябва да взема мерки, помислих си. Но какви действия? Какво ще стане, ако лекарите ми дадат някакво силно успокоително, което така да ме притъпи, че да не мога да се върна в градската къща? Ами ако лекарствата им повлияят на концентрацията ми така, че смяната да не може да бъде направена? Боже мой, аз дори не се бях опитал да се издигна от това човешко тяло, трик, който познавах толкова добре в другата си форма. Не исках и да го опитвам. Ами ако не можех да се върна обратно? Не, чакай Джеймс за такива експерименти и стой далеч от лекари сигли. Звънецът прозвуча. Беше нежната служителка и този път тя носеше пълна торба с лекарства, бутилки с ярко-червени и зелени течности и пластмасови контейнери, с хапчета. Наистина трябва да се обадите на лекар, каза тя, докато поставяше всичко това на мраморния скрин в редица. Искаш ли да извикаме лекар? Категорично не, казах аз, бутнах и още пари и я изпроводих през вратата. Но чакай, каза тя. Мога ли да й разреша да изведе кучето, защото то току-що беше яло? А, да, това беше чудесна идея. Пъхнах още банкноти в ръката й.
Казах на Моджо да върви с нея и да прави всичко, което тя каже. Тя изглеждаше очарована от Моджо. Измърмори нещо в смисъл, че главата му е по-голяма от нейната. Върнах се в банята и се загледах в малките шишенца, които тя беше донесла. Бях предпазлив към тези лекарства, но тогава не беше много джентълменско от моя страна да върна едно болно тяло на Джеймс. Наистина, ами ако Джеймс не го искаше? Не, едва ли. Той щеше да вземе 20 милиона, кашлицата и втрисането. Изпих една отвратителна глътка от зеленото лекарство, борейки се с конвулсия от гадене, а след това се принудих да отида в хола, където се сринах на бюрото. Там имаше хотелски канцеларски материали и една химикалка, която работеше доста добре, по този хлъзгав и пъргав начин на химикалките. Започнах да пиша, като установих, че ми е много трудно с тези големи пръсти, но упорито описах набързо всичко, което бях почувствал и видял. Пишех и пишех, макар че едва държах главата си изправена и едва дишах заради засилващия се студ. Накрая, когато вече нямаше хартия и не можех да чета собствените си драсканици, натъпках тези страници в плик, облизах го и го запечатах, адресирах го до себе си на адреса на апартамента ми в Ню Орлианс, а после го пъхнах в джоба на ризата си, на сигурно място под пуловера, където нямаше да се изгуби. Накрая се проснах на пода. Сега трябва да заспя. Той трябва да обхване много от оставащите ми смъртни часове, защото нямах сили за нищо повече. Но не заспах много дълбоко. Бях прекалено трескав и изпълнен с страх. Спомням си как нежната санитарка дойде с Моджо и отново ми каза, че съм болен. Спомням си как влезе една нощна прислужница, която сякаш се суетеше с часове. Спомням си как Моджо легна до мен и колко топло ми беше и как се притиснах към него, обичайки миризмата му, хубавата, вълнена и прекрасна миризма на козината му, макар и да не беше толкова силна, колкото би била за мен в старото ми тяло, и за миг си помислих, че съм се върнал в Франция, в онези стари времена. Но споменът за тези стари дни беше по някакъв начин заличен от това преживяване. От време на време отварях очи, виждах ауреола около горящата лампа, виждах черните прозорци, които отразяваха обзавеждането, и ми се струваше, че чувам снега навън. По някое време се изправих на крака и се отправих към банята, като ударих силно главата си в рамката на вратата и паднах на колене. Мон Дьеу, тези малки мъчения? Как смъртниците ги понасят? Как изобщо съм ги издържал? Каква болка? Като течност, която се разпространява под кожата. Но предстоеше и по-лошо изпитание. Чистото отчаяние ме принуждаваше да използвам туалетната, както се изискваше от мен, да се почиствам внимателно след това, отвратително, и да си измия ръцете. Отново и отново, треперещ от отвращение, си миех ръцете. Когато открих, че лицето на това тяло сега е покрито с наистина гъста сянка от груба брада, се засмях. Каква коричка имаше по горната ми устна и брадичката и дори надолу в яката на ризата ми. На какво приличах? На луд, на изоставен човек. Но не можех да се обръсна, цялата тази брада. Нямах бръснач, а ако го направех, със сигурност щях да си прережа гърлото. Каква изцапана риза. Бях забравил да облека някоя от дрехите, които си бях купил, но не беше ли вече твърде късно за подобно нещо? С тъпо очудване видях по часовника си, че е 2 часа. Добри Боже, часът на преобразяването беше почти настъпил. Ела, Моджо, казах аз и потърсихме стълбите, а не асансьора, което не беше голям подвиг, тъй като се намирахме само един етаж над земята и се измъкнахме през тихото и почти безлюдно фоайе в нощта. Навсякъде имаше дълбоки преспи сняг. Улиците явно бяха непроходими за движение и имаше мелодии, в които отново падах на колене, ръцете ми се забиваха дълбоко в снега, а Моджо облизваше лицето ми, сякаш се опитваше да ме стопли. Но аз продължих, борейки се нагоре, каквото и да беше състоянието на духа и тялото ми, докато най-сетне завих зад ъгъла и видях светлините на познатата градска къща отпред. Затъмнената кухня вече беше съвсем запълнена с дълбок, мек сняг. Струваше ми се, че ще е лесно да го прекося, докато не осъзнах, че под него има замръзнал слой от бурята от предишната нощ, който беше доста хлъзгав. Въпреки това успях да стигна благополучно до всекидневната и легнах на пода разтреперен. Едва тогава осъзнах, че съм забравил палтото си и всички пари, натъпкани в джобовете му. В ризата ми бяха останали само няколко банкноти. Но няма значение. Крадецът на тела скоро щеше да е тук.
Щях да си върна собствената форма и всичките си сили. И тогава колко сладко щеше да бъде да размишлявам за всичко, на сигурно място в моите копания в Нью Орлианс, когато болестите и студът нямаше да означават нищо, когато болките и страданията нямаше да съществуват повече, когато отново бях вампирът Лестат, който се извисяваше над покривите, протягайки ръце към далечните звезди. Мястото изглеждаше хладно в сравнение с хотела. Обърнах се веднъж, загледах се в малката камина и се опитах да запаля дървените трупи с мисълта си. После се засмях, като си спомних, че все още не съм Лестат, но че Джеймс скоро ще пристигне. «Моджо, не мога да понасям това тяло нито миг повече», прошепнах аз. Кучето седеше пред предния прозорец, задъхваше се, докато гледаше в нощта, а дъхът му правеше пара върху притъмненото стъкло. Опитах се да остана буден, но не успях. Колкото по-студено ми ставаше, толкова по-заспал ставах. И тогава ме завладя най-страшната мисъл. Какво ще стане, ако не успея да изляза от това тяло в определения момент? Ако не можех да запаля огън, ако не можех да чета мисли, ако не можех да... Полуобъркан в сънища, опитах да използвам малкия медиум. Оставих съзнанието си да потъне почти до ръба на сънищата. Усетих ниското вкусно вибрационно предупреждение, което често предшества възхода на духовното тяло. Но не се случи нищо необичайно. Отново опитах. «Издигни се», казах аз. Опитах се да си представя как ефирната ми форма се откъсва и се издига необезпокоявано към тавана. Без успех. Можеше и да се опитам да разпера пернати криле. А бях толкова уморен, толкова пълен с болка. Наистина лежах закотвен в тези безнадеждни крайници, прикован към този болезнен гръден кош, едва способен да си поема дъх без борба. Но Джеймс скоро щеше да е тук. Магьосникът, онзи, който знаеше трика. Да, Джеймс, алчен за своите 20 милиона, със сигурност щеше да ръководи целия процес. Когато отново отворих очи, това беше на дневна светлина. Седях с извит гръб и се взирах пред себе си. Не можеше да има грешка. Слънцето беше високо в небето и се разливаше в буйна светлина през предните прозорци и върху лакирания пот. Чувах звуците от движението навън. Боже мой, прошепнах на английски, защото Moondial просто не означава същото. Боже мой, боже мой, боже мой. Легнах отново, гърдите ми се издигаха, а за момента бях твърде зашеметен, за да формулирам последователна мисъл или позиция, или да реша дали изпитвам ярост, или сляп страх. После бавно вдигнах китката си, за да мога да прочета часовника. 11:47 часа сутринта. След по-малко от 15 минути състоянието от 20 милиона долара, съхранявано в банката в центъра на града, щеше да се върне отново на Лестан Грегор, моето псевдонимно аз, което беше оставено тук в това тяло от Раглан Джеймс, който очевидно не се беше върнал в тази градска къща преди сутринта, за да извърши смяната, която беше част от нашата сделка, и сега, след като беше загубил това огромно състояние, беше много вероятно никога да не се върне. «О, Боже, помогни ми», казах на глас, храчките веднага се надигнаха в гърлото ми, а кашлицата изпрати дълбоки болки в гърдите ми. «Знаех си го», прошепнах аз. «Знаех го. Какъв глупак бях, какъв изключителен глупак. Ти, жалък нещастник, мислех си, ти, подъл крадец на тела, няма да ти се размине, по дяволите. Как смееш да ми направиш това, как смееш? И това тяло...» Това тяло, в което ме остави, което е единственото, с което разполагам, за да те преследвам, е наистина болно. Когато се изтърсих на улицата, вече беше точно 12 на обяд. Но какво значение имаше това? Не можех да си спомня името или местоположението на банката. Така или иначе не бих могъл да посоча основателна причина да отида там. Защо трябваше да претендирам за 20-те милиона, които след 45 секунди така или иначе щяха да се върнат при мен? И наистина, къде щях да отнеса тази трепереща маса плът? До хотела, за да си върна парите и дрехите? В болницата за лекарствата, от които имах остра нужда? Или в Нью Орлианс при Луи, Луи, който трябваше да ми помогне, Луи, който може би беше единственият, който наистина можеше да ми помогне? И как щях да открия този нещастен коварен и само унищожителен крадец на тела, ако нямах помощта на Луи? Но какво щеше да направи Луи, когато се обърнех към него? Каква ли щеше да бъде преценката му, когато разбере какво съм направил? Падах. Бях загубил равновесие. Твърде късно посегнах към железния парапет.
Един мъж се втурна към мен. Болката в задната част на главата ми избухна, когато тя се удари в стъпалото. Аз затворих очи и стиснах зъби, за да не извикам. После ги отворих отново и видях над себе си най-спокойното синьо небе. Извикай, линейка, каза мъжът на друг до него. Само тъмни безформени фигури на фона на блестящото небе, светлото и здраво небе. Не. Опитах се да изкрещя, но се получи хриплив шепот. Трябва да стигна до Ню Орлианс. В прилив на думи се опитах да обясня за хотела, за парите, за дрехите, дали някой ще ми помогне да стана, дали някой ще извика такси, че трябва веднага да напусна Джорджтаун и да замина за Ню Орлианс. След това лежах много тихо в снега. И си мислех колко прекрасно е небето над главата ми, с тънките бели облачета, които се гонеха по него, и дори тези неясни сенки, които ме заобикаляха, тези хора, които си шепнеха така тихо и с кришум, че не можех да ги чуя. И Моджо лаеше, Моджо лаеше и лаеше. Опитах се, но не можех да говоря, дори да му кажа, че всичко ще бъде наред, просто напълно наред. Едно малко момиче се приближи. Можех да различа дългата и коса, малките и бухнали ръкави и малко панделка, която се вееше на вятъра. Гледаше ме от високо като останалите, лицето й беше цялото в сенки, а небето зад нея блестеше страшно, опасно. Боже мой, Клодия, слънчевата светлина, махни се от нея. Извиках. Лежи спокойно, господине, те идват за теб. Просто лежи спокойно, приятелю. Къде беше тя? Къде беше отишла? Затворих очи и се заслушах в штракането на токчетата и по асфалта. Дали чух този смях? Линейката. Кислородна маска. Игла. И аз разбрах. Щях да умра в това тяло и това щеше да е толкова просто. Като милиард други смъртни, щях да умра. Ах, това беше причината за всичко това, причината, поради която крадецът на тела беше дошъл при мен, ангелът на смъртта, за да ми даде средствата, които бях търсил с лъжи, гордост и самозаблуда. Щях да умра. Аз не исках да умра. Боже, моля те, не така, не в това тяло. Затворих очи, докато шепнех. Не още, не сега. О, моля те, не искам. Не искам да умра. Не ме оставяй да умра. Плачех, бях съкрушен, ужасен и плачех. О, но това беше съвършено, нали? Господи, Боже, дали някога ми се е разкривал по-съвършен модел, краставото чудовище, което беше отишло в гоби не за да търси огън от небето, а заради гордостта, заради гордостта, заради гордостта. Очите ми бяха стиснати. Усещах как сълзите се стичат по лицето ми. Не ме оставяй да умра, моля те, моля те, не ме оставяй да умра. Не сега, не по този начин, не в това тяло. Помогни ми. Една малка ръка ме докосна, мъчейки се да се вмъкне в моята, а после това се случи, държейки се здраво за мен, нежна и топла. Ах, толкова мека. Толкова малка. И знаеш чия е ръката, знаеш, но си твърде оплашен, за да отвориш очи. Ако тя е там, значи наистина умираш. Не мога да си отворя очите. Страхувам се, о, толкова се страхувам. Треперейки и ридайки, държах малката и ръчичка толкова силно, че със сигурност я мачках, но не исках да отворя очи. Луи, тя е тук. Тя е дошла за мен. Помогни ми, Луи, моля те. Не мога да я погледна. Не искам да я гледам. Не мога да си откъсна ръката от нея. А ти къде си? Заспал в земята, дълбоко под твоята дива и занемарена градина, с зимното слънце, което облива цветята, заспал, докато нощта дойде отново. Мариус, помогни ми. Пандора, където и да си, помогни ми. Арманд, ела и ми помогни. Арманд, вече няма омраза между нас. Имам нужда от теб. Джеси, не позволявай това да ми се случи. О, ниското и жалко шумолене на демоничната молитва под стенанията на сирената. Не отваряй очите си. Не я поглеждай. Ако го направиш, всичко е свършено. Извика ли за помощ в последните мигове, Клодия? Страхуваше ли се? Видя ли светлината като адски огън, изпълващ въздушния кладенец, или това беше великата и красива светлина, изпълваща целия свят с любов? Стояхме заедно на гробището, в топлата ароматна вечер, изпълнена с далечни звезди и мека пурпурна светлина. Да, всички многобройни цветове на мрака. Погледни сияйната й кожа, тъмната кървава синина на устните и дълбокия цвят на очите й. Тя държеше букета си от жълти и бели хризантеми. Никога няма да забравя този аромат. Майка ми погребана ли е тук? Не знам, Пати и Чери. Никога не съм знаел дори името й.
Когато се натъкнах на нея, тя беше цялата изгнила и смърдяща, мравките пълзяха по очите и в отворената й уста. Трябваше да разбереш името й. Трябваше да го направиш за мен. Искам да знам къде е погребана. Това беше преди половин век, Шери. Мрази ме за по-големи неща. Мрази ме, ако искаш, защото сега не лежиш до нея. Ако беше така, щеше ли да те топли? Кръвта е топла, Шери. Ела с мен и пий кръв, както ние с теб знаем как да правим. Можем да пием кръв заедно до края на света. Ах, ти имаш отговор за всичко. Колко студена е усмивката й. В тези сенки човек почти може да види жената в нея, неподвластна на постоянния печат на детската сладост, с неизбежната съблазен да целува, да държи, да обича. Ние сме смъртта, Мошери, смъртта е окончателният отговор. Събрах я в прегръдките си, усетих я притисната към мен, целунах я, целунах я и целунах вампирската й кожа. Там няма въпроси след това. Ръката й докосна челото ми. Линейката ускоряваше, сякаш сирената я преследваше, сякаш сирената беше силата, която я движеше напред. Ръката й докосна клепачите ми. Няма да те погледна. О, моля те, помогни ми. Мрачната молитва на дявола към неговите кохорти, докато той се свлича все по-надълбоко към ада. Да, знам къде се намираме. От самото начало се опитваш да ме върнеш тук, в малката болница. Колко запустяла изглеждаше тя сега, толкова груба с глинените си стени, дървените капаци на прозорците и малките легла, скрепени едно за друго от едва завършено дърво. И все пак тя беше там, в леглото, нали? Познавам медицинската сестра, да, и стария закръглен лекар, и теб виждам там в леглото, това си ти, малката с кадриците на върха на одеялото, и Луи там. Добре, защо съм тук? Знам, че това е сън. Това не е смърт. Смъртта не се съобразява особено с хората. Сигурен ли си? Каза тя. Тя седеше на стола с права облегалка, златистата й коса беше прибрана с синя панделка, а на малките й крачета имаше сини сатенени пантовки. Така че това означаваше, че тя е там, в леглото, а там, на стола, е моята малка френска кукла, моята красавица, с високите заоблени подметки и идеално оформените малки ръчички. А ти, ти си тук с нас и си налегло в спешното отделение във Вашингтон, окръг Колумбия. Знаеш, че умираш там долу, нали? Тежка хипотермия, много вероятно пневмония. Но откъде да знаем с какви инфекции разполагаме? Да го ударим с антибиотици. Няма начин да го включим на кислород сега. Ако го изпратим в университета, ще се окаже и там в коридора. Не ме оставяйте да умра. Моля те. Толкова ме е страх. Ние сме тук с теб, грижим се за теб. Можеш ли да ми кажеш името си? Има ли някое семейство, което можем да уведомим? Давай, кажи им кой си всъщност, каза тя с малък сребрист смях, гласът ти винаги беше толкова деликатен, толкова много красив. Мога да почувствам нежните и малки устни, само като ги погледна. Обичах да притискам пръста си към долната и устна, игриво, когато целувах клепачите и гладкото и чело. Не бъди такъв малък умник. Казах между зъбите си. Освен това, кой съм аз там долу? Не и човешко същество, ако имаш предвид това. Нищо не може да те направи човек. Добре, ще ти дам 5 минути. Защо ме доведохте тук? Какво искаш да ти кажа, че съжалявам за това, което направих, като те извадих от онова легло и те направих вампир? Искаш ли истината, истината на смъртното легло? Не знам дали е така. Съжалявам, че си страдала. Съжалявам, че всеки трябва да страда. Но не мога да кажа със сигурност, че съжалявам за този малък трик. Не се ли страхуваш поне малко да стоиш сам така? Не, не се страхувам. Ако истината не може да ме спаси, нищо не може. Колко мразях миризмата на болест около себе си, на всички онези малки тела, трескави и мокри под сивите си завивки, цялата мрачна и безнадеждна малка болница от преди толкова много десетилетия. Баща ми, който е Фада, Лестад да ти е името. А ти? След като слънцето те изгори във въздушния кладенец в театъра на вампирите, ти отиде ли Фада? Смях, такъв висок, чист смях, като блестящи монети, изтръскани от кесия. Никога няма да кажа. Сега, знам, че това е сън. Това е всичко, което е било от самото начало. Защо някой би се върнал от мъртвите, за да говори такива тривиални и безсмислени неща? Случва се постоянно, Лестат. Не се изнервяй толкова. Искам сега да обърнеш внимание.
Погледни тези малки легла, погледни тези деца, които страдат. Аз те откъснах от това, казах аз. Да, по начина, по който Магнус те отне от живота ти и ти даде нещо чудовищно и зло в замяна. Ти ме направи убиец на моите братя и сестри. Всичките ми грехове водят началото си от онзи миг, когато ти посегна към мен и ме вдигна от онова легло. Не, не можеш да обвиняваш за всичко мен. Аз няма да го приема. Нима бащата е родител за престъпленията на детето си? Добре, какво от това, че е вярно? Кой е този, който трябва да брои? В това е проблемът, не виждаш ли? Няма кой. Значи ли, че е правилно, следователно, да убиваме? Аз ти дадох живот, Клодия. Не беше за вечни времена, не, но беше живот, а дори нашият живот е по-добър от смъртта. Как лъжиш, Лестат? Дори нашият живот, казваш. Истината е, че според теб нашият проклет живот е по-добър от самия живот. Признай си. Погледни се там долу, в човешкото си тяло. Как си го намразил? Това е вярно. Признавам го. Но сега нека те чуем да говориш от сърце, моя малка красавице, моя малка чародейко. Наистина ли щеше да избереш смъртта в това малко легло вместо живота, който ти дадох? Хайде сега, кажи ми. Или това прилича на смъртна съдебна зала, където съдията може да лъже, адвокатите могат да лъжат, а само тези, които са на свидетелската скамейка, трябва да кажат истината? Тя ме погледна така замислено, а едната й пухкава ръка си играеше с бродирания подгъв на роклята й. Когато сведе поглед, светлината блесна изящно по бузите й, по малката й тъмна уста. Ах, такова творение! Куклата вампир! Какво знаех за избора? Каза тя, загледана напред, с големи, стъклени и пълни със светлина очи. Не бях достигнала възрастта на разума, когато ти вършеше мръсните си работи, а между другото, татко, винаги съм искала да знам, харесваше ли ти да ме оставяш да смуча кръвта от китката ти. Това няма значение, прошепнах аз. Отвърнах поглед от нея към умиращия бездомник под одеялото. Видях медицинската сестра в увехтяла рокля, с коса, прихваната отзад на врата, да се движи апатично от легло на легло. Смъртните деца се зачеват с удоволствие, казах аз, но вече не знаех дали тя ме слуша. Не исках да я гледам. Не мога да лъжа. Няма значение дали ще има съдия или жури. Аз. Не се опитвай да говориш. Дадох ти комбинация от лекарства, която ще ти помогне. Температурата ти вече спада. Изсушаваме задръстванията в белите ти дробове. Не ме оставяйте да умра, моля ви, не го правете. Всичко това е недовършено и е чудовищно. Ще отида в ада, ако има такъв, но не мисля, че има. Ако има, това е болница като тази, само че пълна с болни деца, умиращи деца. Но аз мисля, че там има само смърт. Болница, пълна с деца. А, виж как ти се усмихва, как слага ръка на челото ти. Жените те обичат, Лестат. Тя те обича, дори в това тяло, погледни я. Такава любов. Защо тя да не се интересува от мен? Тя е медицинска сестра, нали? Аз съм умиращ мъж. И толкова красив умиращ човек. Трябваше да знам, че няма да направиш тази подмяна, ако някой не ти предложи красиво тяло. Какво суетно, повърхностно същество си ти? Погледни това лице. По-хубаво от собственото ти лице. Не бих стигнал толкова далеч. Тя ме дари с най-хитрата си усмивка, лицето й светеше в притъмнялата, мрачна стая. Не се притеснявай, аз съм с теб. Ще седя тук с теб, докато се почувстваш по-добре. Виждала съм да умират толкова много хора. Аз съм причинил смъртта им. Толкова е просто и коварно, моментът, в който животът си отива от тялото. Те просто се изплъзват. Говориш луди неща. Не, казвам ти истината и ти я знаеш. Не мога да кажа, че ще се поправя, като улей. Не мисля, че това е възможно. И все пак се страхувам до смърт от това, че ще умра. Не пускай ръката ми. Лестат, защо сме тук? Луи. Погледнах нагоре. Той стоеше на вратата на суровата малка болница, объркан, леко разчорлен, такъв, какъвто изглеждаше от нощта, в която го бях създал, вече не гневен заслепен млад смъртен, а тъмен джентълмен с тишина в очите, с безкрайното търпение на светец в душата. Помогни ми да стана, казах аз, трябва да я взема от малкото легло. Той протегна ръка, но беше толкова объркан. Нима той не споделяше този грях? Не, разбира се, че не, защото той вечно се заблуждаваше и страдаше, изкупувайки всичко, дори когато го правеше. Аз бях дяволът. Бях единственият,
който можеше да я събере от малкото легло. Сега е време да легна при лекаря. Детето там, това е моето дете. И то щеше да е толкова щастливо, че има едно бреме по-малко. Вземете я, монсеньор, и ви благодаря. Той погледна с благодарност към златните монети, когато ги хвърлих на леглото. Сигурно съм го направил. Със сигурност не съм пропуснал да им помогна. Да, благодаря ви. Бог да ви благослови. Сигурен съм, че ще го направи. Винаги го е правил. Аз също го благославям. Спи сега. Щом има свободна стая, ще те преместим в нея, ще ти е по-удобно. Защо има толкова много хора тук? Моля те, не ме оставяй. Не, ще остана с теб. Ще седя точно тук. 8 часа. Лежах на носилката, с иглата в ръката, а пластмасовият чувал с течност улавяше светлината толкова красиво и виждах часовника идеално. Бавно извърнах глава. Една жена беше там. Сега носеше пълто, много черно на фона на белите и чорапи и дебелите и меки бели обувки. Косата й беше нагъната на гъста спирала отзад на главата и тя четеше. Имаше широко лице с много силни кости и чиста кожа, както и големи лешникови очи. Веждите й бяха тъмни и перфектно изписани, а когато ме погледна, ми хареса изражението й. Тя затвори книгата безшумно и се усмихна. «По-добре си», каза тя. Имаше богат, мек глас. Малко синкава сянка под очите й. «Дали съм?» От шума ме заболяха ушите. Толкова много хора. Отваряне и затваряне на врати. Тя се изправи, пресече коридора и взе ръката ми в своята. «О, да, много по-добре. Значи аз ще живея». «Да», каза тя. Но не беше сигурна. Искаше ли да видя, че не е сигурна? «Не ме оставяй да умра в това тяло», казах аз, навлажнявайки устните си с език. Бяха толкова сухи. Господи Боже, как мразех това тяло, мразех повдигането на гръдния кош, мразех дори гласа, който излизаше от устните ми, а болката зад очите ми беше непоносима. «Пак се получава», каза тя и усмивката й се озари. «Седни при мен. Аз съм. Казах ти, че няма да си тръгна. Ще остана тук с теб. Помогни ми и ще помогнеш на дявола», прошепнах аз. «Така ми каза», каза тя. «Искаш ли да чуеш цялата приказка? Само ако запазиш спокойствие, докато ми разказваш, ако не бързаш. Какво прекрасно лице имаш. Как се казвате?» «Гретхен. Вие сте монахиня, нали, Гретхен? Откъде знаеш това?» «Мога да кажа. Ръцете ти, от една страна, малкият сребърен брачен пръстен, и нещо в лицето ти, едно излъчване, излъчването на тези, които вярват. И фактът, че останахте с мен, Гретхен, когато другите ви казаха да продължите. Познавам монахините, когато ги видя. Аз съм дявол и когато съзря доброта, я познавам. Дали това бяха сълзи, които витаеха в очите й?» «Ти ме дразниш», каза тя любезно. «Тук, на джоба ми, има една малка табелка. На нея пише, че съм монахиня, нали? Сестра Маргарита». «Не го видях, Гретхен. Не исках да те разплаквам». «По-добре. Много по-добре. Мисля, че ще се оправиш». «Аз съм дяволът, Гретхен. О, не самият Сатана, а синът на утрото, Бен Шарар. Но е лош, много лош. Демон от първи ранг, със сигурност. Ти сънуваш. Това е треска. Няма ли да е чудесно? Вчера стоях в снега и се опитах да си представя точно такова нещо, че целият ми зъл живот е бил само сън на смъртен човек. Нямаше такъв късмет, Гретхен. Дяволът има нужда от теб. Дяволът плаче. Иска да държиш ръката му. Не се страхуваш от дявола, нали?» «Не, ако той изисква акт на милосърдие. Спете сега. Идват да ти дадат още един шанс. Аз няма да си тръгна. Ето, ще донеса стола отстрани на леглото, за да можеш да ме държиш за ръка». «Какво правиш, Лестат?» «Сега бяхме в хотелския си апартамент, много по-добро място от тази воняща болница. Винаги ще взема добър хотелски апартамент пред воняща болница». И Луи беше изпил кръвта й, бедният безпомощен Луи. «Клодия, Клодия, послушай ме. Ела, Клодия. Ти си болна, чуваш ли ме? Трябва да направиш каквото ти кажа, за да оздравееш». Прехапах плътта на собствената си китка и когато кръвта започна да се разлива, я поднесох към устните й. «Това е всичко, скъпа, още. Опитай се да изпиеш малко от това». Тя плъзна ръката си зад врата ми. Ах, болката, когато вдигнах главата си. Толкова е тънко на вкус. Изобщо не прилича на кръв.
клепачите й бяха тежки и гладки върху присвитите й очи. Като гъркиня, нарисувана от Пикасо, толкова проста изглеждаше тя, едро гърда, фина и силна. Някой някога целували устата и на монахиня. Тук хората умират, нали? Ето защо коридорите са претъпкани. Чувам, че хората плачат. Това е епидемия, нали? Лошо време е, каза тя, а девствените й устни едва помръдваха. Но ти ще се оправиш. Аз съм тук. Луи беше толкова ядосен. Но защо, Лестат? Защото беше красива, защото умираше, защото исках да видя дали ще се получи. Защото никой не я искаше, а тя беше там и аз я вдигнах и я държах в ръцете си. Защото това беше нещо, което можех да постигна, като малкото пламъче на свещта в църквата, което прави друго пламъче и все пак запазва собствената си светлина, моят начин да творя, единственият ми начин, не виждаш ли? В един момент бяхме двама, а после станахме трима. Той беше толкова съкрушен, стоеше там в дългото си черно на метало, но не можеше да спре да я гледа, полираните й бузи от слонова кост, малките й китки. Представете си го, дете вампир. Един от нас. Разбирам. Кой говори? Изненадах се, но не беше Луи, беше Дейвид, Дейвид, който стоеше наблизо с екземпляра си от Библията. Луи погледна бавно нагоре. Той не знаеше кой е Дейвид. Близо ли сме до Бога, когато създаваме нещо от нищото? Когато се преструваме, че сме мъничкото пламъче и създаваме други пламъци? Дейвид поклати глава. Лоша грешка. И тогава целият свят също е такъв. Тя е нашата дъщеря. Аз не съм ваша дъщеря. Аз съм дъщеря на майка ми. Не, скъпа, вече не. Погледнах към Дейвид. Добре, отговори ми. Защо претендираш за толкова високи цели за това, което си направила? Попита той, но беше толкова състрадателен, толкова нежен. Луи все още беше ужасен, загледан в нея, в малките и бели крачета. Такива съблазнителни малки стъпала. И тогава реших да го направя, не ме интересуваше какво ще направи с тялото ми, ако можеше да ме вкара в тази човешка форма за 24 часа, за да мога да видя слънчевата светлина, да почувствам това, което чувстват смъртните, да позная тяхната слабост и тяхната болка. Натиснах ръката й, докато говорех. Тя кимна, отново избърса челото ми, усещайки пулса ми с твърдите си топли пръсти. И реших да го направя, просто да го направя. О, знам, че беше грешно, грешно да го пусна с цялата власт, но представяш ли си, а сега виждаш, че не мога да умра в това тяло. Останалите дори няма да разберат какво се е случило с мен. Ако знаеха, щяха да дойдат. Другите вампири, прошепна тя. Да. И тогава и разказах всичко за тях, за моето търсене преди толкова много време, за да намеря другите, мислейки си, че ако само знаех историята на нещата, това щеше да обясни мистерията. Продължих и продължих да й говоря, обяснявайки и за нас, за това, което бяхме, всичко за моя поход през вековете, а после и за примамката на рок-музиката, перфектния театър за мен, и за това, което исках да направя, за Дейвид, Бог и дявола в парижкото кафене, и за Дейвид край огъня с Библията в ръка, който казва, че Бог не е съвършен. Понякога очите ми бяха затворени, а понякога отворени. Тя ме държеше за ръка през цялото време. Хората идваха и си отиваха. Лекарите спореха. Една жена плачеше. Навън отново стана светло. Видях я, когато вратата се отвори и жестокият порив на студен въздух премина през коридора. Как ще изкърпим всички тези пациенти? Попита една сестра. Тази жена трябва да е в изолация. Обадете се на лекаря. Кажете му, че имаме случай на менингит на етажа. Отново е сутрин, нали? Сигурно си толкова уморена, че си била с мен през целия следобед и през нощта. Толкова съм уплашен, но знам, че трябва да тръгнеш. Докарваха още болни хора. Докторът дойде при нея и каза, че ще трябва да обърнат всички тези носилки, така че главите им да са до стената. Лекарят и казал, че трябва да се прибере вкъщи. Няколко нови медицински сестри току-що бяха дошли на работа. Тя трябва да си почине. Аз ли плачех? Малката игла ме болеше в ръката, а колко сухо беше гърлото ми, колко сухи бяха устните ми. Ние дори не можем официално да приемем всички тези пациенти. Чуваш ли ме, Бретхен? Попитах. Можеш ли да разбереш какво казвам? Питахте ме това отново и отново, каза тя, и всеки път ви казвах, че чувам, че разбирам. Слушам те. Няма да те оставя.
Мила Гретхен, сестра Гретхен. Искам да те взема със себе си от тук. Какво казахте? В моята къща, с мен. Вече си много по-добре, температурата ти е спаднала. Но ако останеш тук... Лицето ѝ е объркано. Тя отново поднесе чашата към устните ми и аз изпих няколко глътки. Разбирам. Да, моля те, вземи ме, моля те. Опитах се да седна. Страхувам се да остана. Не още, каза тя и ме подкани да се върна на носилката. После свали лентата от ръката ми и извади онази злокобна малка игла. Господи, Боже, трябваше да пикая. Нима тези отвратителни физически нужди нямаха край? Какво, по дяволите, представляваше смъртността? Гадене, пикаене, ядене и после пак същият цикъл от начало? Струва ли си това визията на слънчевата светлина? Не беше достатъчно да умираш. Трябваше да пикая. Но не можех да понеса да използвам отново онази бутилка, макар че едва си я спомнях. Защо не се страхуваш от мен? Попитах. Не мислиш ли, че съм луд? Ти нараняваш хората само когато си вампир, каза тя просто, когато си в законното си тяло. Не е ли вярно? Да, казах аз. Това е вярно. Но ти си като Клодия. Ти не се страхуваш от нищо. Играеш си с нея на глупак, каза Клодия. Ти също ще я нараниш. Глупости, тя не вярва в това, казах аз. Седнах на дивана в салона на малкия хотел, огледах малката луксозна стая и се почувствах много добре с тези деликатни стари позлатени мебели. 18 век, моят век. Векът на мошеника и разумния човек. Моето най-съвършено време. Цветя с петолъчка. Брукат. Позлатени мечове и смях на пияни мъже на улицата долу. Дейвид стоеше до прозореца и гледаше към ниските покриви на колониалния град. Бил ли е някога преди в този век? Не, никога. Каза той със страхопочитание. Всяка повърхност е обработена на ръка, всяко измерване е неправилно. Колко слаба е хватката на сътворените неща върху природата, сякаш тя може да се плъзне обратно към земята толкова лесно. Напусни, Дейвид, каза Луи, не ти е мястото тук. Ние трябва да останем. Нищо не можем да направим. Сега това е малко мелодраматично, каза Клодия. Наистина. Тя носеше онази измачкана малка рокля от болницата. Е, скоро щях да поправя това. Щях да разхвърлям магазините за дантели и панделки за нея. Щях да купя куприна за нея, малки сребърни гривни и пръстени с перли. Обгърнах я с ръка. Ах, колко е хубаво да чуеш някой да говори истината, казах аз. Толкова хубава коса, а сега тя ще бъде хубава за винаги. Опитах се да седна отново, но ми се стори невъзможно. Бързаха с един спешен случай по коридора, по две сестри от двете страни, и някой удари носилката, а вибрацията премина през мен. После стана тихо, а стрелките на големия часовник се движеха с леко подръпване. Мъжът до мен из стена извърна глава. Върху очите му имаше огромна бяла превръзка. Колко гола изглеждаше устата му. Трябва да вкараме тези хора в изолация, каза един глас. Хайде, сега, ще те заведа в къщи. А Моджо, какво беше станало с Моджо? Да предположим, че са дошли да го отведат. Това беше век, в който затваряха кучета, просто защото бяха кучета. Трябваше да й обясня това. Тя ме вдигаше или се опитваше да го направи, като плъзгаше ръка по раменете ми. Моджо лаеше в градската къща. В капан ли беше? Луи беше тъжен. В града има чума. Но това не може да те нарани, Дейвид, казах аз. Прав си, каза той. Но има и други неща. Клодия се засмя. Тя е влюбена в теб, нали знаеш? Щеше да умреш от чума, казах аз. Може би не беше моето време. Вярваш ли в това, че имаме своето време? Не, всъщност не вярвам, каза тя. Може би просто беше по-лесно да те обвинявам за всичко. Никога не съм знаела какво е правилно и какво не, разбираш ли? Имаше време да се научиш, казах аз. И ти имаш много повече време, отколкото аз някога съм имала. Благодаря на Бога, че ме взимаш, прошепнах аз. Изправих се на крака. Толкова се страхувам, казах. Просто обикновен страх. Едно време по-малко за болницата, каза Клодия с звънлив смях, а малките й крачета се поклащаха на дръба на стола. Тя отново беше облякла модната рокля с бродери. Сега това беше подобрение. Красивата Гретхен, казах аз. Когато казвам това, бузите ти пламват.
Тя се усмихна, като сега прехвърли лявата ми ръка през рамото си, а дясната си ръка държеше заключена около кръста ми. «Ще се грижа за теб», прошепна тя в ухото ми. «Не е много далеч». До малката и кола, в горчивия вятър, стоях, държейки този вонящ орган, и гледах жълтата дъга от пикуч, от която се издигаше пара, когато се удареше в топящия се сняг. «Господи Боже», казах аз. «Усещането е почти добро. Какви са тези човешки същества, че могат да изпитват удоволствие от такива ужасни неща?» По някое време започнах да се унасям в сън, осъзнавайки, че се намираме в малка кола, че Моджо е с нас и диша тежко до ухото ми и че караме през гористи, покрити с сняг хълмове. Бях увит в одеяло и се чувствах зле от движението на колата. Освен това треперех. Почти не си спомнях за връщането ни в къщата в града и намирането на Моджо, който чакаше така търпеливо там. Смътно усещах, че мога да умра в този бензинов автомобил, ако в него се сблъска друго превозно средство. Това ми се струваше болезнено реално, реално като болката в гърдите ми. И крадецът на тела ме беше измамил. Очите на Гретхен бяха спокойно вперени в криволичещия път пред нея, а галещата слънчева светлина правеше мека прекрасна ауреола около главата и от всички фини малки косъмчета, които се бяха откъснали от гъстата и навитена плитка коса, и от гладките красиви вълни на косата, израстващи от слепоочията й. Монахиня, красива монахиня, помислих си аз, а очите ми се затваряха и отваряха сякаш от само себе си. Но защо тази монахиня е толкова добра към мен? Защото е монахиня? Навсякъде около нас беше тихо. Имаше къщи в дърветата, разположени на хълмове и в малки долини, и то много близо една до друга. Може би богато предградие с онези малки дървени имения, които богатите смъртни понякога предпочитат пред истински дворцовите къщи от миналия век. Най-накрая навлязохме в пътя край едно от тези жилища, преминахме през горичка от голи дървета и спряхме плавно до малка сива къщичка, очевидно прислуга или нещо като къща за гости, на известно разстояние от главната резиденция. Стаите бяха уютни и топли. Исках да потъна в чистото легло, но бях прекалено омърсен за това и настоях да ми позволят да изкъпя това отвратително тяло. Гретхен решително протестираше. Тя каза, че съм болен. Не можех да се изкъпя сега. Но аз отказах да слушам. Намерих банята и не исках да я напусна. После отново заспах, облегнат на плочките, докато Гретхен пълнеше ваната. Парата ми се стори сладка. Видях Моджо, който лежеше до леглото, подобен на вълк сфинкс, да ме наблюдава през отворената врата. Дали тя си мислеше, че прилича на дявол? Чувствах се гроги и невъзможно слаб и въпреки това говорех на Гретхен, опитвах се да й обясня как съм попаднал в това затруднено положение и как трябва да се свържа с Луи в Ню Орлианс, за да ми даде силната кръв. Стих глас и разказвах много неща на английски, използвах френски само когато по някаква причина не можех да намеря думата, която исках, бълнувах за Франция от моето време и за суровата малка колония в Ню Орлианс, където съществувах след това, и колко чуден е този век, и как за кратко време станах рок-звезда, защото смятах, че като символ на злото ще направя нещо добро. Човешко ли беше това да искам нейното разбиране, този отчаян страх, че ще умра в ръцете и никой никога няма да разбере кой съм бил и какво се е случило. Ах, но другите, те знаеха и не бяха дошли да ми помогнат. Разказах и всичко и за това. Описах древните и тяхното неодобрение. Какво имаше, което не й казах? Но тя трябва да разбере, изящна монахиня, каквато беше, колко много исках като рок-певец да правя добро. Това е единственият начин, по който буквалният дявол може да направи добро, казах аз. Да изиграе себе си в една картина, за да разобличи злото. Освен ако човек не вярва, че върши добро, когато върши зло, но това би направило от Бога чудовище, нали? Дяволът е просто част от божествения план. Тя сякаш чу тези думи с критично внимание. Но не ме изненада, когато тя отговори, че дяволът не е бил част от Божия план. Гласът ти беше тих и изпълнен със смирение. Докато говореше, тя сваляше изцапаните ми дрехи от мен и не мисля, че изобщо искаше да говори, но се опитваше да ме успокои. Дяволът е бил най-могъщият от ангелите, каза тя, и е отхвърлил Бога от гордост. Злото не можело да бъде част от Божия план. Когато я попитах дали знае всички аргументи срещу това и колко нелогично е то, колко нелогично е цялото християнство, тя спокойно каза, че това няма значение.
Това, което имало значение, било да прави добро. Това е всичко. Беше просто. А, да, значи разбираш. Перфектно, каза ми тя. Но аз знаех, че не е така. Ти си добра към мен, казах аз. Целунах я нежно по бузата, докато тя ми помагаше да вляза в топлата вода. Лежах по гръб във ваната, гледах я как ме къпе и отбелязах, че ми е приятно, топлата вода срещу гърдите ми, меките движения на гъбата по кожата ми, може би по-добре от всичко, което бях изтърпял досега. Но колко дълго се чувстваше човешкото тяло. Колко странно дълги бяха ръцете ми. Върна ми се образ от един стар филм, Чудовището на Франкенщайн, което се влачи, размахвайки ръце, сякаш не име мястото в краищата на ръцете. Чувствах се сякаш съм това чудовище. Всъщност да кажа, че се чувствах напълно чудовищен като човек, означава да улуча съвършената истина. Изглежда, че съм казал нещо по този въпрос. Тя ме предупреди да мълча. Каза, че тялото ми е силно и хубаво, а не неестествено. Изглеждаше дълбоко разтревожена. Почувствах се малко засрамен, позволявайки и да измие косата и лицето ми. Тя ми обясни, че това е нещо, което медицинската сестра прави постоянно. Каза, че е прекарала живота си в чуждестранните мисии, където се е грижила за болни на места, толкова мръсни и зле оборудвани, че дори претъпканата вашингтонска болница изглеждала като мечта в сравнение с тях. Гледах как очите й се движат по тялото ми, а после видях руменината по гузите и как ме погледна, обзета от срам и объркване. Колко любопитно невинна беше тя. Усмихнах се на себе си, но се страхувах, че тя ще бъде наранена от собствените си плътски чувства. Каква жестока шега издвама ни, че тя намери това тяло за примамливо. Но нямаше съмнение, че е така, и това раздвижи кръвта ми, човешката ми кръв, дори в треската и изтощението ми. Ах, това тяло винаги се бореше за нещо. Едва се държах на краката си, докато тя ме подсушаваше целия с кърпата, но бях твърдо решен да го направя. Целунах я по върха на главата и тя ме погледна бавно и неясно, заинтригувана и загадъчна. Исках да я целуна отново, но нямах сили. Тя беше много внимателна, докато подсушаваше косата ми, и нежна, докато подсушаваше лицето ми. Никой не ме беше докосвал по този начин от много дълго време. Казах и, че я обичам заради самата и доброта. Толкова много мразя това тяло, а те да съм в него. Толкова ли лошо? Попита тя. Да си човек. Не е нужно да ме забавляваш, казах аз. Знам, че не вярваш на нещата, които съм ти казал. Ах, но нашите фантазии са като нашите мечти, каза тя с сериозна малка гримаса. Те имат смисъл. Изведнъж видях отражението си в огледалото на аптечката, този висок мъж с карамелена кожа и гъста кафява коса и едро гърдата жена с мека кожа до него. Шокът беше толкова голям, че сърцето ми спря. Боже, помогни ми, прошепнах аз. Искам да си върна тялото. Прииска ми се да заплача. Тя ме подкани да легна върху възглавниците на леглото. Топлината на стаята ми беше приятна. Тя започна да бръсне лицето ми, слава Богу. Мразех усещането за окосмяването по него. Казах и, че когато съм умрял, съм бил чисто избръснат, както всички мъже на модата, а след като сме станали вампири, сме останали завинаги същите. Ставахме все по-бели и по-бели, това е вярно, и все по-силни и по-силни, и лицата ни ставаха по-гладки. Но косата ни си оставаше завинаги същата по дължина, както и ноктите ни и каквато и да е брада, а аз поначало нямах толкова много. Тази трансформация болезнена ли беше? Попита тя. Беше болезнено, защото се борих. Не исках това да се случи. Наистина не знаех какво се случва с мен. Изглеждаше, че някакво чудовище от средновековното минало ме е заловило и ме е измъкнало от цивилизования град. Трябва да помните, че в онези години Париж беше едно прекрасно цивилизовано място. Сега, ако ви пренесат там, бихте го сметнали за варварски, но за един селски владетел от мръсен замък той беше толкова вълнуващ, що се отнася до театрите, операта и баловете в двора. Не можете да си представите. И после тази трагедия, този демон, който излиза от мрака и ме отвежда в кулата си. Но самото действие, тъмният трик, то не е болезнено, то е екстаз. И тогава очите ти се отварят и цялото човечество е красиво за теб по начин, който никога не си осъзнавал преди. Облякох чистата риза, която тя ми даде, и се покатерих под завивките, като и позволих да вдигне завивките до брадичката ми. Почувствах се така, сякаш се носех.
Всъщност, това беше едно от най-приятните чувства, които бях изпитвал, откакто бях станал смъртен, това усещане, подобно на пиянството. Тя опипа пулса и челото ми. Видях страха в нея, но не исках да повярвам. Казах и, че истинската болка за мен като зло същество е, че разбирам добротата и я уважавам. Никога не съм бил без съвест. Но през целия си живот, дори като смъртно момче, винаги съм бил длъжен да вървя срещу съвестта си, за да получа нещо интензивно или ценно. Но как? Какво имаш предвид? Попита тя. Казах и, че като момче бях избягал с група актьори, извършвайки очевиден грях на непослушание. Бях извършил грях на блудство с една от младите жени от трупата. И все пак онези дни, в които играех на селската сцена и правех любов, ми се сториха безценни. Виждаш ли, тогава бях жив, просто жив. Тривиалните грехове на едно момче. След като бях мъртъв, всяка моя стъпка в света беше отдаване на грях, и все пак на всяка крачка виждах чувственото и красивото. Как е възможно това да е така, попитах аз. Когато бях превърнал Клодия в дете вампир, а Габриел, майка ми, в вампирска красавица, отново бях посегнал към интензивността. Бях я открил като неустойма. И в тези моменти никакво понятие за грях нямаше смисъл. Казах още, говорейки отново за Дейвид и неговото видение на Бога и дявола в кафенето и за това как Дейвид смяташе, че Бог не е съвършен, че Бог се учи през цялото време и че всъщност дяволът се е учил толкова много, че е започнал да презира работата си и да моли да бъде освободен от нея. Но аз знаех, че съм и казал всички тези неща и преди в болницата, когато тя ме държеше за ръка. Имаше моменти, в които тя спираше да се суети с възглавниците, с хапчетата и чашите с вода и просто ме гледаше. Колко неподвижно беше лицето й, колко категорично беше изражението й, тъмните гъсти мигли, обграждащи по-бледите й очи, голямата и мека уста, толкова красноречива за доброта. Знам, че си добра, казах аз. Обичам те за това. И все пак бих дал за теб, тъмната кръв, за да те направя безсмъртна, да те имам при себе си във вечността, защото си толкова загадъчна за мен и толкова силна. Около мен се разстилаше пласт тишина, в ушите ми се чуваше тъпрев, а очите ми бяха покрити с вуал. Гледах неподвижно как тя вдигна спринцовката, изпробва я очевидно, като изпръска във въздуха мъничко сребърна течност, и след това вкара иглата в плътта ми. Слабото усещане за парене беше много далечно, много маловажно. Когато ми даде голяма чаша портокалов сок, аз я изпих жадно. Хе-ме! Сега това беше нещо на вкус, гъсто като кръв, но пълно с сладост и странно като поглъщане на самата светлина. Бях забравил за такива неща, казах аз. Колко е хубаво на вкус, по-добро от вино, наистина. Трябваше да го пия и преди. И като си помисля, че щях да се върна, без да знам. Потънах във възглавницата и погледнах нагоре към голите гради на ниския наклонен таван. Хубава, чиста малка стая, много бяла. Много проста. Нейната монашеска килия. Зад малкото прозорче нежно падаше сняг. Преброих 12 малки стъкла. Изплъзвах се от съня. Смътно си спомням, че тя се опитваше да ме накара да пия супа и че не можех да го направя. Треперех и се ужасявах, че тези сънища ще се повторят. Не исках Клодия да идва. Светлината в малката стая изгаряше очите ми. Разказах и за Клодия, която ме преследваше, и за малката болница. Пълна с деца, каза тя. Не беше ли отбелязвала това и преди? Колко озадачена изглеждаше тя. Тя заговори тихо за работата си в мисиите. С деца. В джунглите на Венецуела и в Перу. Не говори повече, каза тя. Знаех, че я плаша. Отново се носех в тъмнината, осъзнавах хладната кърпа на челото си и отново се смеех на това безтегловно усещане. Казах и, че в нормалното си тяло мога да летя във въздуха. Разказах и как съм се издигнал в светлината на слънцето над пустинята Гоби. От време на време отварях очи, разтреперен от това, че съм тук. Нейната малка бяла стая. На блестящата светлина видях разпятието на стената с кървящия Христос и статуята на Дева Мария върху малка книжарница, старото познато изображение на посредницата на всички благодати, с наведена глава и протегнати ръце. Дали това беше светърита с червената рана на челото? Ах, старите вярвания и мисълта, че те са живи в сърцето на тази жена. Примижах, опитвайки се да прочета по-големите заглавия на книгите по рафтовете й, Аквински, Маритен, Тейяр Дю Шарден. Самото усилие да тълкувам тези различни имена като католически философи ме изтощи.
И все пак прочетох други заглавия, умът ми беше трескав и не можеше да си почине. Имаше книги за тропическите болести, за детските болести, за детската психология. На стената до разпятието можех да различа снимка в рамка, на която заболени и униформени монахини бяха заедно, може би на церемония. Дали тя беше една от тях, не можех да разбера, не и с тези смъртни очи, а и да ме боли така, както ги боли. Монахините носеха къси сини одежди и сини бели вуали. Тя държеше ръката ми. Отново и казах, че трябва да отида в Ню Орлианс. Трябваше да живея, за да стигна до моя приятел Луи, който щеше да ми помогне да възстановя тялото си. Описах и Луи, как съществува извън обсега на съвременния свят в малка неосветена къща за довехтялата си градина. Обясних, че е слаб, но може да ми даде вампирска кръв и тогава отново ще бъда вампир, ще преследвам крадеца на тела и ще ми бъде възстановена старата форма. Казах и колко много човешки е Луи, че няма да ми даде много вампирска сила, но не мога да намеря крадеца на тела, ако нямам предвечно тяло. Значи това тяло ще умре, казах аз, когато той ми даде кръвта. Запазваш го смъртта. Разплаках се. Осъзнах, че говоря на френски, но изглежда, че тя разбираше, защото ми каза на френски, че трябва да си почина, че бълнувам. Аз съм с теб, каза тя здравата на френски, много бавно и внимателно. Ще те защитя. Топлата и нежна ръка беше върху моята. С такова внимание тя отметна косата от челото ми. Около малката къща падна мрак. В малкото огнище гореше огън, а Гретхен лежеше до мен. Беше облякла дълга рокля, много дебела и бяла. Косата й беше разпусната и тя ме държеше, докато аз треперех. Харесваше ми да усещам косата й върху ръката ми. Държах се за нея, уплашен, че ще я нараня. Отново и отново тя избърсваше лицето ми с хладна кърпа. Принуждаваше ме да пия портокалов сок или студена вода. Часовете на нощта се задълбочаваха и паниката ми също. Няма да те оставя да умреш, прошепна тя в ухото ми. Но аз чух страха, който тя не можеше да прикрие. Сънят се търкулна над мен, тънко, така че стаята запази формата си, цвета си, светлината си. Отново повиках останалите, като помолих Мариус да ми помогне. Започнах да мисля за ужасни неща, че всички те са там като толкова много малки бели статуи с девата и със светърите, гледат ме и отказват да ми помогнат. Някъде преди разсъмване чух гласове. Беше дошъл един лекар, уморен млад мъж с хлътнала кожа и зачервени очи. За пореден път в ръката ми беше забита игла. Пих жадно, когато ми дадоха ледена вода. Не успях да проследя тихото мърморене на лекаря, а и не ми беше писано да го разбера. Но кадансите на гласа бяха спокойни и очевидно успокояващи. Долових думите епидемия и снежна буря и невъзможни условия. Когато вратата се затвори, я помолих да се върне. Добиещото ти сърце, прошепнах в ухото й, докато тя лежеше до мен. Колко сладко беше това, нежните и тежки крайници, големите и безформени гърди до гърдите ми, гладките и крака до моите. Бях ли прекалено болен, за да се страхувам? Спи сега, каза тя. Опитай се да не се тревожиш. Най-сетне ме налегна дълбок сън, дълбок като снега навън, като тъмнината. Не мислиш ли, че е време да направиш своята изповед? Попита Клодия. Знаеш, че наистина висиш на прословутата нишка. Тя седеше в скута ми, взираше се в мен, с ръце на раменете ми, малкото и обърнато лице не беше на сантиметър от моето. Сърцето ми се сви, експлодирайки от болка, но нямаше нож, само тези малки ръчички, които ме стискаха, и парфюмът на смачкани рози, който се издигаше от блестящата й коса. Не, не мога да направя признанието си, казах аз. Как гласът ми трепереше. О, Господи Боже, какво искаш от мен? Ти не съжаляваш. Никога не си съжалявал. Кажи го. Кажи истината. Ти заслужаваше ножа, когато го забих в сърцето ти, и ти го знаеш, винаги си го знаел. Не. Нещо в мен се пречупи, докато се взирах в нея, в изящното лице в рамката на тънката му коса. Вдигнах я и се изправих, като я поставих на стола пред себе си, и паднах на колене в краката й. Клодия, послушай ме. Не аз съм го започнал. Аз не съм създал света. Той винаги си е бил там, това зло. Беше в сенките, хвана ме и ме направи част от него, а аз направих това, което чувствах, че трябва. Не ми се смей, моля те, не отвръщай глава. Аз не съм създал злото. Не съм направил себе си. Колко объркана беше, гледаше ме, а после малката и пълна уста се разтвори красиво в усмивка.
Не всичко беше мъка, казах аз, а пръстите ми се вкопчиха в малките й рамене. Не беше ад. Кажи ми, че не беше. Кажи ми, че е имало щастие. Могат ли дяволите да бъдат щастливи? Мили Боже, аз не разбирам. Ти не разбираш, но винаги правиш нещо, нали? Да, и не съжалявам. Не съжалявам. Бих го изревал от покривите чак в небесния купол. Клодия, бих го направил отново. От мен се изтръгна огромна въздишка. Повторих думите, като гласът ми ставаше все по-силен. Бих го направила отново. Тишина в стаята. Нейното спокойствие остана ненарушено. Беше ли разгневена? Изненадена? Невъзможно е да се разбере, докато гледах в безизразните й очи. О, ти си зъл, баща ми, каза тя с мек глас. Как можеш да го търпиш? Дейвид се обърна от прозореца. Той застана над рамото и ме погледна, докато аз оставах там, на колене. Аз съм идеалът на моя вид, казах аз. Аз съм идеалният вампир. Когато ме гледате, гледате вампира Лестат. Никой не засенчва тази фигура, която виждате пред себе си, никой. Бавно се изправих на крака. Не съм глупак на времето, нито закоравял от хилядолетията бог, не съм измамник в черна пелерина, нито скръбен скитник, имам съвест. Познавам доброто от злото. Знам какво правя и да, правя го. Аз съм вампирът Лестат. Това е вашият отговор. Правете с него каквото искате. Зората. Безцветна и ярка над снега. Гретхен спеше, прегърнала ме. Тя не се събуди, когато седнах и посегнах към чашата с вода. Безвкусна, но хладка. След това очите й се отвориха и тя седна с почуда, а тъмно-русата й коса се спускаше около лицето й, сухо и чисто и изпълнено с тънка светлина. Целунах топлата й буза и усетих пръстите й върху шията си, а след това отново върху челото си. Ти ме преведе през това, казах аз, гласът ми беше дрезгав и треперещ. След това легнах обратно на възглавницата и отново усетих сълзите по бузите си, затворих очи и прошепнах, с Богом, Клодия, надявайки се Гретхен да не чуе. Когато отново отворих очи, тя имаше за мен голяма купа с бульон, който изпих, намирайки го за почти добър. В чинията имаше разрязани и блестящи ябълки и портокали. Изядох ги гладно, удивен от хрупкавостта на ябълките и от дъвчащите фибри на портокалите. След това дойде една гореща напитка от силен алкохол, мед и кисел лимон, която толкова ми хареса, че тя побърза да ми приготви още от нея. Отново си помислих колко приличаше на гръцките жени на Пикасо, голяма и хубава. Веждите й бяха тъмно кафяви, а очите й светли, почти бледозелени, което придаваше на лицето й вид на всеотдайност и невинност. Тя не беше млада, тази жена, и това също много подчертаваше красотата й за мен. Имаше нещо безкористно и разсеяно в изражението й, в начина, по който кимна и ми каза, че съм по-добре, когато я попитах. Изглеждаше вечно замислена. За дълъг миг остана, гледайки ме отвисоко, сякаш я озадачавах, а после много бавно се наведе и притисна устни към моите. През мен премина сурова вибрация на възбуда. Отново заспах. Не ме споходиха никакви сънища. Сякаш винаги съм бил човек, винаги съм бил в това тяло и, о, толкова благодарен за това меко и чисто легло. След обед. Сини петна отвъд дърветата. В транс, сякаш, я гледах как разпалва огъня. Наблюдавах блясъка на гладките и боси крака. Сивата коса на Моджо беше покрита с лек пухкав сняг, докато той ядеше тихо и стабилно от чинията между лапите си, като от време на време поглеждаше към мен. Тежкото ми човешко тяло все още кипеше в треската си, но беше по-хладно, по-добре, болките му не бяха толкова остри, а треперенето вече напълно изчезна. Ах, защо е направила всичко това за мен? Защо? И какво мога да направя за нея, помислих си аз. Вече не се страхувах да умра. Но когато си помислих за това, което ми предстоеше, крадецът на тела трябва да бъде заловен, почувствах пробождане от паника. И още една нощ щях да бъда твърде болен, за да изляза от тук. Отново лежахме, увити в прегръдките си, и дремехме, оставяйки битката навън да притъмнее, като единственият звук беше от участеното дишане на Моджо. Малкият огън пламтеше. В стаята беше топло и спокойно. Целият свят изглеждаше топъл и спокоен. Снегът започна да вали и скоро се спусна мекият безмилостен мрак на нощта. Вълна на закрила ме обзе, когато погледнах спящото й лице, когато си помислих за мекия разсеян поглед, който бях видял в очите й. Дори гласът й беше отцветен от дълбока меланхолия. Имаше нещо в нея,
което подсказваше дълбоко примирение. Каквото и да се случи, няма да я оставя, мислех си, докато не разбера какво да й се отплатя. Освен това тя ми харесваше. Харесваше ми тъмнината в нея, скритото и качество, както и простотата на речта и движенията й, откровеността в очите й. Когато се събудих, докторът отново беше там, същият млад човек с повяхнала кожа и уморено лице, макар че изглеждаше отпочинал и бялата му престилка беше много чиста и свежа. Беше поставил малко студено метално парче върху гърдите ми и очевидно слушаше сърцето, белите дробове или някой друг шумен вътрешен орган, за да получи важна информация. Ръцете му бяха покрити с хлъзгави грозни пластмасови ръкавици. И говореше на гретхен стих глас, сякаш не бях там, за продължаващите проблеми в болницата. Гретхен беше облечена в обикновена синя рокля, по-скоро като монашеска, помислих си аз, с тази разлика, че беше къса, а под нея носеше черни чорапи. Косата й беше красиво разрошена, права и чиста и ме накара да си спомня за сеното, което принцесата превърна в злато в приказката за Румпелстилтскин. Отново се появи споменът за Габриел, моята майка, за зловещото и кошмарно време, след като я бях превърнал във вампир, и тя беше отрязала жълтата си коса, а тя цялата беше пораснала отново в рамките на един ден, докато спеше пред смъртния сън в криптата, и почти беше полудяла, когато го осъзна. Спомних си как крещеше и викаше, преди да успеят да я успокоят. Не знаех защо се сетих за това, освен че обичах косата на тази жена. Тя по нищо не приличаше на Габриел. Нищо. Най-сетне докторът приключи с опипването, подканянето и слушането и си тръгна, за да се посъветва с нея. Проклет да е смъртният ми слух. Но знаех, че съм почти излекуван. И когато той отново се изправи над мен и ми каза, че сега ще бъда добре и се нуждая само от още няколко дни почивка, аз тихо казах, че това е станало благодарение на грижите на Гретхен. На това той кимна решително с глава и промърмори нещо неразбираемо, след което тръгна към снега, а колата му издаваше слаб шум, докато минаваше през алеята. Чувствах се толкова ясно и добре, че ми се искаше да се разплача. Вместо това изпих още малко от вкусния портокалов сок и започнах да мисля за неща. Да си спомням неща. «Трябва да те оставя само за малко», каза Гретхен. «Трябва да взема малко храна». «Да, и аз ще платя за тази храна», казах аз. Сложих ръка на китката й. Макар че гласът ми все още беше слаб и дрезгав, и разказах за хотела, че парите ми са там, в пълтото ми. Това бяха достатъчно пари, за да й платя за грижите за мен, както и за храната, и тя трябва да ги получи. «Ключът трябва да е в дрехите ми», обясних аз. Тя беше сложила дрехите ми на закачалки и сега наистина намери ключа в джоба на ризата. «Виждаш ли?» казах с лек смях. Казвах ти истината за всичко. Тя се усмихна, а лицето й беше изпълнено с топлина. Каза, че ще отиде в хотела и ще ми вземе парите, ако се съглася да си мълча. Не беше толкова добра идея да оставяш пари на страна, дори в хубав хотел. Искаше ми се да отговоря, но бях толкова сънен. Тогава през малкото прозорче я видях да върви през снега към малката кула. Видях я да се качва вътре. Беше много силна, с много здрави крайници, но с светла кожа и мекота, която я правеше прекрасна за гледане и много приятна за прегръщане. Аз обаче се оплаших от това, че тя ме остави. Когато отново отворих очи, тя стоеше там с пълтото ми през ръка. «Много пари», каза тя. Била донесла всичко обратно. Никога не била виждала толкова много пари в пакети и пачки. Какъв странен човек бях. Имаше нещо като 28 000 долара. Тя беше закрила сметката ми в хотела. Бяха се притеснили за мен. Бяха ме видели да бягам в снега. Бяха я накарали да подпише разписка за всичко. Тази хартийка ми я даде, сякаш беше важна. При нея бяха и другите ми вещи, дрехите, които бях купил и които все още бяха в чувалите и кутиите си. Исках да й благодаря. Но къде бяха думите? Щях да й благодаря, когато се върна при нея в собственото си тяло. След като прибра всички дрехи, тя ни приготви проста вечеря, отново бульон и хляб с масло. Изядохме я заедно, с бутилка вино, от която изпих много повече, отколкото тя смяташе за допустимо. Трябва да кажа, че този хляб с масло и вино беше най-добрата човешка храна, която бях опитвал досега. Казах и го. И исках още от виното, моля, защото това пиянство беше абсолютно възвишено. «Защо ме доведе тук?» Попитах я.
Тя седеше отстрани на леглото, гледаше към огъня, играеше си с косата, без да ме подлежда. Започна отново да обяснява за пренаселеността в болницата, за епидемията. Не, защо го направи? Там имаше и други. Защото ти не си като всички, които съм познавала, каза тя. Накара ме да се сетя за една история, която веднъж прочетох. За ангел, принуден да слезе на земята в човешко тяло. С изблик на болка си спомних за Раглан Джеймс, който ми каза, че приличам на ангел. Помислих си за другото ми тяло, което бродеше по света, силно и под неговия отвратителен контрол. Тя въздъхна, докато ме гледаше. Беше озадачена. Когато това приключи, ще се върна при теб в истинското си тяло, казах аз. Ще ти се разкрия. Може би ще има значение за теб да знаеш, че не си била измамена, а ти си толкова силна, че подозирам, че истината няма да те нарани. Истината. Обясних, че често, когато се разкривахме пред смъртните, ги докарвахме до лудост, защото бяхме неестествени същества и все пак не знаехме нищо за съществуването на Бога или дявола. В общи линии бяхме като религиозно видение без откровение. Мистично преживяване, но без ядро от истина. Тя очевидно беше очарована. В очите й се появи едва доловима светлина. Тя ме помоли да й обясня как съм се появил в другата форма. Описах и как на 20 годишна възраст бях станал вампир. Бях висок за онова време, рус, с светли очи. Отново й разказах за изгарянето на кожата ми в гоби. Опасявах се, че крадецът на тела възнамерява да запази тялото ми завинаги, че вероятно е заминал някъде, скрит от останалите членове на племето, опитвайки се да усъвършенства използването на силите ми. Тя ме помоли да й опиша летенето. Това е по-скоро като да се носиш, просто да се издигаш по желание, да се движиш в тази или онази посока по решение. Това е неподчинение на гравитацията, съвсем различно от полета на природните същества. То е плашещо. То е най-страшното от всички наши сили, и мисля, че ни вреди повече от всяка друга сила, изпълвани с отчаяние. Това е последното доказателство, че не сме хора. Страхуваме се, че може би една нощ ще напуснем земята и никога повече няма да я докоснем. Помислих си за крадеца на тела, който използва тази сила. Бях го виждал да я използва. Не знам как съм могъл да бъда толкова глупав, че да му позволя да вземе тяло, толкова силно като моето, казах аз. Бях заслепен от желанието да бъда човек. Тя просто ме гледаше. Ръцете й бяха сключени пред нея и тя ме гледаше стабилно и спокойно с големи лешникови очи. Вярваш ли в Бог? Попитах я. Посочих разпятието на стената. Вярваш ли здравата в тези католически философи, чието книги са на рафта? Тя се замисли за дълъг момент. Не по начина, по който питате, каза тя. Усмихнах се. Как тогава? Откакто се помня, животът ми е свързан с саможертва. Това е, в което вярвам. Вярвам, че трябва да направя всичко, което мога, за да намаля нещастието. Това е всичко, което мога да направя, а то е нещо огромно. Това е велика сила, като твоята способност да летиш. Бях озадачен. Осъзнах, че не съм мислил, че работата на медицинската сестра е свързана с сила. Но напълно разбрах нейната гледна точка. Да се опитваш да познаваш Бога, каза тя, това може да се тълкува като грях на гордостта или провал на въображението. Но всички ние познаваме мизерията, когато я видим. Познаваме болестта, глада, лишенията. Аз се опитвам да намаля тези неща. Това е опора на моята вяра. Но за да ти отговоря искрено, да, вярвам, Боже, и в Христос. Както и вие. Не, не вярвам, казах аз. Когато бяхте в треска, вярвахте. Говореше за Бога и за дявола по начин, по който не съм чувал никой друг да говори за тях. Говорех за уморителни теологични спорове, казах аз. Не, ти говореше за тяхната несъстоятелност. Така ли мислиш? Да. Познаваш доброто, когато го видиш. Вие казахте, че го знаете. Така и аз 1.1 посвещавам живота си на това да се опитвам да го правя. Въздъхнах. Да, разбирам, казах аз. Дали щях да умра, ако ме бе оставила в болницата? Можеше и да умреш, каза тя. Честно казано, не знам. Беше ми много приятно само да я гледам. Лицето й беше голямо, с малко контури и нищо от елегантната аристократична красота. Но красота имаше в изобилие. А годините бяха нежни към нея. Тя не беше изтощена от грижи. Усещах в нея нежна и замислена чувственост,
чувственост, на която тя самата не се доверяваше и не я подхранваше. Обясни ми това отново, каза тя. Говори, че си рок певец, защото искаш да правиш добро. Искал си да бъдеш добър, като си символ на злото. Поговори за това още малко. Казах и да. Разказах и как съм го направил, събирайки малката група Satan's Night Out и превръщайки я в професионалисти. Казах и, че не съм успял. Имаше война сред нашия вид, самият аз бях отвлечен на сила и целият провал се случи, без да има разкъсване в рационалната тъкан на смъртния свят. Бях принуден да се върна към невидимостта и незначителността. На Земята няма място за нас, казах аз. Може би някога е имало, не знам. Фактът, че съществуваме, не е оправдание. Ловците са прогонили вълците от света. Мислех си, че ако разкрия съществуването ни, ловците също ще ни прогонят от света. Но това не трябваше да се случи. Кратката ми кариера беше низ от илюзии. Никой не вярва в нас. И така е трябвало да бъде. Може би ни предстои да умрем от отчаяние, да изчезнем от света много бавно и без звук. Само че аз не мога да го понеса. Не мога да понасям да мълча и да не бъда нищо, да приемам живота с удоволствие, да виждам творенията и постиженията на смъртните около мен и да не бъда част от тях, а да бъда Каин. Самотният Каин. Това е светът за мен, разбираш ли, това, което смъртните правят и са направили. Това изобщо не е великият природен свят. Ако беше естественият свят, тогава може би щях да имам по-добри условия да бъда безсмъртен, отколкото имам. Това са постиженията на смъртните. Картините на Рембрандт, паметниците на столицата в снега, великите катедрали. А ние сме откъснати завинаги от такива неща, и то справо, и въпреки това ги виждаме с вампирските си очи. Защо сменихте тялото си с смъртен човек? Попита тя. За да се разхождам отново на слънце за един ден. За да мисля, чувствам и дишам като смъртен. Може би, за да проверя едно вярване. Каква беше тази вяра? Че да бъдем отново смъртни е това, което всички искаме, че съжаляваме, че сме се отказали от него, че безсмъртието не си заслужава загубата на човешките ни души. Но сега знам, че съм грешал. Изведнъж се сетих за Клодия. Помислих си за моите трескави сънища. Обхвана ме ловна тишина. Когато заговорих отново, това беше тих акт на воля. Предпочитам да бъда вампир, казах аз. Не ми харесва да съм смъртен. Не ми харесва да съм слаб, болен, крехък, да изпитвам болка. Това е ужасно. Искам да си върна тялото веднага, щом успея да го получа от онзи крадец. Тя изглеждаше леко шокирана от това. Въпреки че убиваш, когато си в другото си тяло, въпреки че пиеш човешка кръв, и го мразиш, и мразиш себе си. Не го мразя. И не мразя себе си. Не виждаш ли? Това е противоречието. Никога не съм мразил себе си. Ти ми казваше, че си зъл, казваше, че когато ти помагам, помагам на дявола. Нямаше да кажеш тези неща, ако не се мразеше. Не отговорих. Тогава казах. Най-големият ми грях винаги е бил, че ми е прекрасно да бъда себе си. Вината ми винаги е там. Моралното ми отвращение към самия мен винаги е там. Но аз си прекарвам добре. Аз съм силен. Аз съм същество с голяма воля и страст. Виждаш ли, това е сърцевината на дилемата за мен. Как мога да се наслаждавам толкова много на това да бъда вампир? Как мога да се наслаждавам, ако това е зло? Ах, това е стара история. Мъжете я решават, когато отиват на война. Те си казват, че има причина. Тогава изпитват тръпката от убийството, сякаш са просто зверове. А зверовете го знаят, наистина го знаят. Вълците го знаят. Те познават чистата тръпка от това да разкъсат плячката. Аз го знам. Тя изглеждаше потънала в мислите си за дълго време. Протегнах ръка и я докоснах. Ела, легни и заспи, казах аз. Легни отново до мен. Няма да те нараня. Не мога. Твърде болен съм. Малко се засмях. Много си красива, казах аз. Не бих си и помислил да те нараня. Искам само да бъда близо до теб. Отново настъпва късната нощ и ми се иска да си легнеш тук с мен. Ти мислиш сериозно всичко, което казваш, нали? Разбира се. Осъзнаваш, че си като дете, нали? В теб има голяма простота. Простота на светец. Засмях се. Скъпа Гретхен, ти ме разбираш погрешно по един изключително важен начин. Но от друга страна, може би не го правиш. Ако вярвах в Бога, ако вярвах в спасението, тогава предполагам, че щеше да се наложи да бъда светец.
Тя размишляваше дълго, след което с тих глас ми каза, че само преди месец си е взела отпуск от чуждестранните мисии. Беше дошла от Френска Гвиана в Джорджтаун, за да учи в университета и работеше само като доброволка в болницата. Знаеш ли истинската причина, поради която си взех отпуск? Попита ме тя. Не, кажи ми я. Исках да се запозная с един човек. Топлината на това да си близо до мъж. Само веднъж исках да го позная. Аз съм на 40 години и никога не съм познавала мъж. Говори за морално отвращение. Използва тези думи. Изпитвах отвращение от девствеността си, от самото съвършенство на моето целомъдрие. Струваше ми се, независимо от това в какво вярва човек, че това е страхливост. Разбирам, казах аз. Със сигурност да вършиш добро в мисиите няма нищо общо, в крайна сметка, с целомъдрието. Не, те са свързани, каза тя. Но само защото усилената работа е възможна, когато човек е единомислен и не е женен за никого, освен за Христос. Признах си, че знам какво е имала предвид. Но ако само отричането се превърне в пречка за работата, казах, тогава е по-добре да познаваш любовта на един мъж, нали? Точно това си мислех, каза тя. Да, така е. Опознай този опит, а след това се върни към Божията работа. Точно така. Сбавен мечтателен глас тя каза. Търсих този човек. До момента. Тогава това е отговорът на въпроса защо ме доведе тук. Може би, каза тя. Бог знае, толкова се страхувах от всички останали. Не се страхувам от теб. Тя ме погледна така, сякаш собствените й думи я бяха оставили изненадана. Хайде, легни и заспи. Има време аз да се излекувам и ти да се увериш, че това е, което наистина искаш. Не бих си и помислил да те принуждавам, да направиш нещо жестоко с мен. Но защо, ако си дявол, можеш да говориш толкова любезно? Казах ти, че това е загадката. Или това е отговорът, едно от двете. Ела, ела да се излегнеш до мен. Затворих очи. Усетих как тя се качва под завивките, топлия натиск на тялото и до мен, ръката й, плъзнала се по гърдите ми. Знаеш ли, казах, това е почти хубаво, този аспект на човешкото съществуване. Бях полузаспал, когато я чух да шепне. Мисля, че има причина, поради която си взел отпуск, каза тя. Може би не я знаеш. Сигурно не ми вярваш, промърморих аз, а думите се сливаха вяло. Колко хубаво беше да плъзна отново ръката си около нея, да притисна главата й към врата си. Целувах косата й, обичайки меката й пружинираща сила върху устните ми. Има една тайна причина, поради която си слязал на земята, каза тя, че си влязал в тялото на човек. Същата причина, поради която го е направил и Христос. И това е. Изкуплението, каза тя. Ах, да, за да бъдеш спасен. Сега няма ли да е прекрасно? Приказка за крадеца на тела. Исках да кажа още, колко съвършено невъзможно е дори да се помисли за такова нещо, но се плъзгах на някъде, в съня. И знаех, че Клодия няма да е там. Може би това все пак не беше сън, а само спомен. Бях с Дейвид в Райкс музея и разглеждахме голямата картина на Рембрандт. За да бъде запазена. Каква мисъл, каква прекрасна, екстравагантна и невъзможна мисъл. Колко е хубаво да съм намерил единствената смъртна жена в целия свят, която сериозно би помислила за такова нещо. И Клодия вече не се смееше. Защото Клодия беше мъртва. Ранна утрин, точно преди да изгрее слънцето. Времето, когато в миналото често бях в медитация, уморен и полувлюбен в променящото се небе. Къпех се бавно и внимателно, малката баня беше пълна с приглушена светлина и пара около мен. Главата ми беше ясна и усещах щастие, сякаш чистата почивка от болестта беше форма на радост. Избръснах лицето си бавно, докато не стана съвършено гладко, а след това, ровейки се в малкия шкаф за догледалото, намерих това, което исках, малките гумени обвивки, които щяха да я предпазят от мен, от това да посея дете в нея, от това тялото да й даде някое друго тъмно семе, което може да й навреди по начин, който не можех да предвидя. Любопитни малки предмети, тези ръкавици за органа. С удоволствие бих ги изхвърлил, но бях твърдо решен, че няма да допусна грешките, които бях правил преди. Мълчаливо затворих вратичката на малкото огледало. И едва тогава видях залепеното над нея съобщение с телеграма, правоъгълник от пожълтяла хартия с думите в блед неясен шрифт. Оркхен, върни се, имаме нужда от теб. Не задавай въпроси. Чакаме те.
Датата на съобщението беше съвсем скорошна, само няколко дни преди това. И произходът беше от Каракас, Венецуела. Приближих се до леглото, като внимавах да не издам нито звук, сложих в готовност малките предпазни устройства на масата, легнах отново при нея и започнах да целувам нежната и спяща уста. Бавно целувах бузите и плътта под очите й. Исках да усетя миглите и през устните си. Исках да усетя плътта на гърлото й. Не за да убивам, а за да целувам. Не за да притежавам, а за този кратък физически съюз, който няма да отнеме нищо на никого от нас, но ще ни събере в едно удоволствие, толкова силно, че прилича на болка. Тя се събуди бавно под докосването ми. Довери ми се, прошепнах аз. Няма да те нараня. О, но искам да ме нараниш, каза тя в ухото ми. Внимателно свалих роклята от нея. Тя лежеше по гръб и гледаше към мен, гърдите й бяха светли като останалата част от нея, ареолите на зърната й бяха много малки и розови, а самите зърна – твърди. Коремът й беше гладък, а бедрата й – широки. Между краката й имаше прекрасна тъмна сянка от кафяво окосмяване, което блестеше на светлината, идваща през прозорците. Наведох се и целунах това окосмяване. Целувах бедрата й, разтваряйки краката й с ръка, докато топлата вътрешна плът не се отвори за мен, а органът ми беше твърд и готов. Погледнах тайното местенце там, сгънато и скромно и тъмно-розово в мекия си вуал от пух. През мен премина груба топла възбуда, която още повече втвърди органа. Можех да я принудя, толкова спешно беше чувството. Но не, не и този път. Придвижих се нагоре, до нея, обърнах лицето и към себе си и сега приемах целувките й, бавни, неловки и несигурни. Усещах кръка й, притиснат към моя, и ръцете й, които се движеха по мен, търсейки топлината под мишниците ми и влажното окосмяване на това мъжко тяло, гъсто и тъмно. Това беше моето тяло, готово за нея и чакащо. Това, моите гърди, които тя докосваше, като изглежда обичаше твърдостта им. Ръцете ми, които тя целуваше, сякаш ценеше силата им. Страстта в мен леко отслабваше, за да се разгори отново мигновено, след което отново отихваше, изчаквайки, а после отново се надигаше. Не ми идваха никакви мисли за пиенето на кръв. Изобщо не ми идваше на ум за гръмотевиците на живота в нея, които можех да изпия, тъмна глътка, в друго време. По-скоро моментът беше одухотворен от меката топлина на живата и плът. И ми се струваше гнусно, че нещо може да й навреди, че нещо може да накърни общата ни тайна, нейното доверие, нейния купнеш и нейния дълбок и общ страх. Оставих ръката си да се плъзне надолу към малката вратичка, колко жалко и тъжно, че този съюз ще бъде толкова частичен, толкова кратък. После, когато пръстите ми нежно изпробваха девствения проход, тялото й се запали. Гърдите й сякаш се раздухаха срещу мен и усетих как се отварят, листенце по листенце, докато устата й все по-силно се притискаше към устата ми. Но какво да кажем за опасностите, нима не се интересуваше от тях. В новата си страст тя изглеждаше безразлична и напълно подвластна на моите заповеди. Принудих се да спра, да извадя малката обвивка от пакетчето и да я навивам нагоре и нагоре по органа, докато пасивните й очи оставаха втренчени в мен, сякаш вече нямаше собствена воля. Именно от това предаване се нуждаеше тя, това беше, което изискваше от себе си. Отново започнах да я целувам. Тя беше влажна и готова за мен. Вече не можех да се сдържам и когато я възседнах сега, беше трудно. Малкият проход беше уплътнен и безумно нагрят, докато соковете й течаха. Видях как кръвта се вдигна в лицето й, когато ритъмът се ускори. Навих устни, за да оближа зърната й, за да поискам отново устата й. Когато от нея се изтръгна последният стон, той беше като стон от болка. И отново се появи мистерията, че нещо може да е толкова съвършено завършено и пълно, а да е продължило толкова малко. Толкова скъпоценно малко време. Дали е било съюз? Дали бяхме един и един с друг в тази шумна тишина? Не мисля, че беше единение. Напротив, изглеждаше като най-жестоката раздяла, две противоположни същества, хвърлени едно към друго в горещина и тромавост, в доверие и заплаха, чувствата на всеки от тях непознати и неразгадаеми за другия, сладостта му ужасна като неговата краткост, самотата му болезнена като неговия неоспорим огън. И никога не ми е изглеждала толкова крехка, както сега, с затворени очи, с глава, обърната във възглавницата, с гърди, които вече не се повдигат, а са много спокойни.
Изглеждаше образ, който може да предизвика насилие, да подтикне към най-безсмислената жестокост в мъжкото сърце. Защо това беше така? Не исках никой друг смъртен да я докосва. Не исках собствената й вина да я докосва. Не исках съжалението да я нарани или някоя от злините на човешкия ум да се доближи до нея. И едва сега отново се сетих за тъмния дар, но не за Клодия, а за сладкото пулсиращо великолепие в създаването на Габриел. Габриел никога не погледна назад от този отдавнашен момент. Облечена в сила и увереност, тя бе започнала своето странстване, без да изтърпи нито час морално тързание, докато безкрайната сложност на големия свят я привличаше. Но кой би могъл да каже какво би дала тъмната кръв на всяка една човешка душа? И това е една добродетелна жена, вярваща в стари и безмилостни божества, опиянена от кръвта на мъчениците и опияняващите страдания на хиляди светци. Със сигурност тя никога не би поискала тъмния дар и не би го приела, както не би го приел и Дейвид. Но какво значение имаха подобни въпроси, докато тя не знаеше, че думите, които изрекох, са истина? Ами ако никога не успея да й докажа истинността им, какво щеше да стане, ако никога вече нямах в себе си тъмната кръв, която да дам на някого, и останах завинаги в капана на тази смъртна плът? Лежах тихо и гледах как слънчевата светлина изпълва стаята. Гледах как тя се удря в малкото тяло на разпнатия Христос на драфта с книги. Гледах как пада върху девата с наведена глава. Притиснати един към друг, ние отново заспахме. На обяд бях облечен с чистите нови дрехи, които си бях купил в последния съдбовен ден на моето скитане, мек бял пуловер с дълги ръкави, модно избелели дънкови панталони. Бяхме си направили своеобразен пикник пред топлото пръщящо огнище, бяло одеяло, разстлано на килима, на което седяхме и заедно закусвахме късно, докато Моджо се хранеше небрежно и лакомо по свой начин на пода в кухнята. Отново френски хляб и масло, портокалов сок, варени яйца и плодове на големи парчета. Ядях гладно, като не обръщах внимание на предупрежденията й, че не съм съвсем добре. Бях достатъчно добре. Дори малкият и дигитален термометър го казваше. Трябваше да замина за Ню Орлианс. Ако летището беше отворено, може би щях да съм там до вечерта. Но не исках да я оставям точно сега. Помолих за малко вино. Исках да поговорим. Исках да я разбера, а също така се страхувах да я оставя, страхувах се да остана сам без нея. Пътуването с самолет порази страхливост в душата ми. И освен това ми харесваше да съм с нея. Тя с лекота разказваше за живота си в мисиите, за това как го е обичала от самото начало. Първите години, които е прекарала в Перу, а след това е отишла в Юкатан. Последното й назначение е било в джунглите на Френска Гвиана, място с примитивни индиански племена. Мисията беше Света Маргарита Мария, на 6 часа път нагоре по река Марони с моторно кану от град Сен-Лоран. Тя и другите сестри бяха ремонтирали бетонния параклис, малкото избеляло училище и болницата. Но често им се налагаше да напускат самата мисия и да отиват директно при хората в техните села. Тя обичаше тази работа, или поне така казваше тя. Разположи ми голям куп снимки, малки правоъгълни цветни картинки на суровите малки сгради на мисията, на нея и сестрите й, както и на свещеника, който идваше да отслужи литургия. Нито една от тези сестри не носеше вуал или навик, бяха облечени в каки или бял памук, а косите им бяха свободни, истински работещи сестри, обясни тя. И ето я на тези снимки, лъчезарна и щастлива, в нея не се забелязваше нито една от замислените меланхолии. На една от снимките тя стоеше заобиколена от индианци с тъмни лица пред любопитна малка сграда с богато украсени дърворезби по стените. На друга даваше инжекция на призрачен старец, който седеше на ярко боядисан стол с права облегалка. Животът в тези села в джунглата е бил един и същ от векове, каза тя. Тези хора са съществували много преди французите и испанците да стъпят на южноамериканска земя. Трудно беше да ги накараш да се доверят на сестрите, лекарите и свещениците. Самата тя не се интересуваше от това дали те научават молитвите си или не. Тя се интересуваше от вакцинациите и правилното почистване на инфектираните рани. Грижеше се за поставянето на счупени крайници, за да не останат тези хора завинаги инвалиди. Разбира се, те искаха тя да се върне. Бяха много търпеливи към нейния малък отпуск. Имаха нужда от нея. Работата я чакаше. Тя ми показа телеграмата, която вече бях видял, залепена на стената на догледалото в банята.
Липсва ти, очевидно ти липсва, казах аз. Изучавах я, наблюдавайки за признаци на вина за това, което бяхме направили заедно. Но аз не виждах това у нея. Тя не изглеждаше и разкъсвана от чувство за вина заради телеграмата. Разбира се, че ще се върна, каза тя просто. Може да звучи абсурдно, но на първо място беше трудно да напусна. Но този въпрос за целомъдрието, той се беше превърнал в разрушителна мания. Разбира се, че разбрах. Тя ме погледна с големи спокойни очи. И сега знаеш, казах аз, че всъщност изобщо не е толкова много важно дали спиш с някой мъж или не. Нали това разбра? Може би, каза тя с слаба проста усмивка. Колко силна изглеждаше, седнала там на одеялото, с скромно сгънати на една страна крака, с все още разпусната коса, която тук, в тази стая, приличаше повече на монашески вуал, отколкото на която и да е нейна снимка. Как започна това за теб? Попитах. Мислиш ли, че това е важно? Попита тя. Не мисля, че ще одобриш историята ми, ако ти я разкажа. Искам да знам, отговорих аз. Тя беше израснала, дъщеря на католическа учителка и счетоводител в квартал Бриджпорт на Чикаго, и много рано беше проявила голям талант да свири на пиано. Цялото семейство се беше пожертвало за уроците и при известен учител. Саможертва, виждаш ли, каза тя и отново се усмихна слабо, още от самото начало. Само че тогава това беше музика, а не медицина. Но дори и тогава тя била дълбоко религиозна, четяла житията на светците и мечтаяла да стане светица, да работи в чуждестранните мисии, когато порасне. Света Роза Дьолима, мистичката, я очаровала особено много. Както и свети Мартин Депор, който е работил повече в света и светарите. Искаше и се някой ден да работи с прокажени, да намери живот, изпълнен с всепоглъщаща и героична работа. Като момиче беше построила малка оратория зад къщата си и там коленичела с часове пред разпятието с надеждата, че по ръцете и краката й ще се отворят раните на Христос, стигмите. Приемах тези истории много сериозно, казва тя. За мен светците са истински. Възможността за героизъм е реална за мен. Героизъм, казах аз. Моята дума. Но колко много се различаваше моето определение за нея. Не я прекъснах. Струваше ми се, че свиренето на пиано воюва с духовната ми душа. Исках да се откажа от всичко за другите, а това означаваше да се откажа от пианото, преди всичко от пианото. Това ме натъжи. Имах чувството, че не е разказвала тази история често, а гласът ѝ беше много приглушен, когато говореше. Но какво да кажем за щастието, което даваше на хората, когато свиреше? Попитах. Не беше ли това нещо наистина ценно? Сега вече мога да кажа, че беше, каза тя, гласът ѝ се сниши още повече, а думите ѝ идваха с болезнена бавност. Но тогава не бях сигурна в това. Не бях вероятен човек за такъв талант. Нямах нищо против да ме чуват, но не обичах да ме виждат. Тя леко се изчерви, докато ме гледаше. Може би, ако можех да свира в хоровата зала или зад параван, щеше да е различно. Разбирам, казах аз. Разбира се, има много хора, които се чувстват по този начин. Но ти не го правиш, нали? Поклатих глава. Тя обясни колко мъчително е било за нея да бъде облечена в бяла дентела и да бъде накарана да играе пред публика. Правила го, за да угоди на родителите си и на учителите си. Участието в различните конкурси било мъчение. Но почти винаги печелила. Кариерата ѝ се превърна в семейно начинание, когато била на 16 години. Но какво да кажем за самата музика? Хареса ли ти? Тя се замисли за момент. После. Беше абсолютен екстаз, отговори тя. Когато свирех сама, без да има кой да ме наблюдава, напълно се губех в нея. Беше почти като да си под въздействието на наркотик. Беше почти еротично. Понякога мелодиите ме обсебваха. Те минаваха през главата ми непрекъснато. Когато свирех, губех представа за времето. Все още не мога да слушам музика, без да бъда погълната и увлечена. Тук не виждаш радио или касетофон. Дори сега не мога да имам тези неща близо до себе си. Но защо се лишаваш от това? Огледах се наоколо. В тази стая също нямаше пиано. Тя поклати пренебрежително глава. Ефектът е твърде поглъщащ, не виждаш ли? Твърде лесно мога да забравя всичко останало. А когато това се случи, нищо не се постига. Животът е спрян, така да се каже. Но, Гретхен, вярно ли е това? Попитах.
За някои от нас такива интензивни чувства са живот. Ние се стремим към екстаз. В тези моменти ние преодоляваме цялата болка, дребнавост и борба. Така беше и за мен, когато бях жив. Така и сега за мен. Тя обмисли това, а лицето й беше много гладко и спокойно. Когато заговори, го направи с тиха убеденост. Искам нещо повече от това, каза тя. Искам нещо по-осезаемо градивно. Но да го кажа по друг начин, не мога да се наслаждавам на такова удоволствие, когато другите са гладни или страдат или са болни. Но светът винаги ще включва такива нещастия. А хората се нуждаят от музика, Гретхен, нуждаят се от нея толкова, колкото се нуждаят от утеха или храна. Не съм сигурна, че съм съгласна с теб. Всъщност съм доста сигурна, че не е необходимо да прекарам живота си в опити да облегчавам мизерията. Повярвай ми, минавала съм през всички тези аргументи много пъти преди това. А, но да избереш медицинските сестри пред музиката, казах аз. Това е неразбираемо за мен. Разбира се, че медицинските сестри са добри. Бях твърде натъжен и объркан, за да продължа. Как всъщност направи този избор? Попитах. Семейството не се ли опита да те спре?